Брандън Сандърсън, Душата на императора, на Луси Туан и Шери Лонг, които бяха изворът на моето вдъхновение. Тази творба е художествено произведение. Описаните имена, персонажи, места и случки са продукт на въображението на автора. Всички изказвания, случки, описания, информация и материали от всякакъв друг вид, съдържащи се в произведението, са само и единствено с цел забавление, и не трябва да се разчита на тяхната точност, нито да бъдат правени опити да бъдат възпроизведени, тъй като това може да доведе до наранявания. Пролог. Галтона прокара пръсти по дебелото платно, взрян отблизо в едно от най-великите произведения на изкуството, което някога беше виждал. За съжаление обаче, то беше лъжа. Тази жена е опасна. И съскаха гласове иззад него. Това, което прави, е извращение. Галтона обърна платното към оранжево-червените пламъци на огнището и присви очи. Вече беше стар и зрението му не беше същото. Каква точност, помисли си, докато проследяваше движенията на четката и опипваше леко пластовете гъста боя. Точно като тази на оригинала. Самият той така и нямаше да забележи грешките. Цветчето, което не беше на съвсем точното място. Луната, която беше на един косъм разстояние по-надолу в небето на специалистите им им беше отнело цели дни за дълбочени изследвания, за да успеят да открият несъответствията. Тя е един от най-добрите живи фалшификатори. Гласовете принадлежаха на останалите арбитри, колеги на Галтона и най-важните бюрократи в цялата империя. Репутацията й се е разпростряла толкова широко, колкото и самата империя. Трябва да я екзекутираме, за да сплашим останалите, продължи един от тях. Не, чу се острият, Носов глас на Фрава, председателката на арбитрите. Прекалено е ценна. Тази жена може да се окаже нашето спасение. Трябва да я използваме. Защо? Каза си пак на Галтона. Защо някой, способен на такова майсторство, би използвал таланта си, за да фалшифицира чужди картини? Защо не създава собствени произведения? Защо не иска да бъде истински художник? Трябва да разбера. Да, продължи Фрава. Тя е крадец и се е заела с един наистина долен занаят. Но аз мога да я контролирам и с помощта на уменията й ще се измъкнем от неприятното положение, в което попаднахме. Останалите замърмориха обезпокоени възражения. Жената, за която говореха, Уан, Шайло, не беше прост мошенник. Беше много повече. Бе в състояние да промени самата същност на действителността. Това пораждаше още един въпрос защо изобщо си бе направила труда да се научи да рисува. Не беше ли обикновеното изкуство нищожно в сравнение с мистичните и способности? Толкова много въпроси. Галтона вдигна поглед към останалите от мястото си до огнището. Те наобиколиха бюрото на фрава са заклятнически. Дългите им, многоцветни роби блещукаха на светлината на пламъците. Съгласен съм с фрава, рече Галтона. Останалите погледнаха към него. Намръщените им изражения сякаш внушаваха, че не се вълнуват от неговото мнение, но позите им говореха друго. Уважението, което изпитваха към него, беше потиснато някъде дълбоко в съзнанието им, но не беше забравено. Изпратете да доведат фалшификаторката. Добави тона и се изправи. Желая да чуя какво има да ни каже. Подозирам, че ще ни е по-трудно да я контролираме, отколкото твърди Фрава, но нямаме избор. Или ще прибегнем до заложбите на тази жена, или ще бъдем принудени да отстъпим властта си над империята. Мърморенето стихна. Колко години бяха минали, откакто Фрава и Галтона бяха успели да постигнат съгласие за каквото и да било, камо ли за нещо толкова спорно, колкото използването на фалшификаторката. Останалите трима арбитри кимнаха един по един. Така да бъде, завърши Фрава Меко. Ден. Две. Шай заби нокът в един от каменните блокове, от които бе построена килията й. Камъкът поддаде леко. Тя потърка праха между пръстите си. Варовик. Странен материал, като за стена на затвор, но го бяха използвали само по част от продължението й, само на тази височина. Усмихна се. Варовик. Тази част от стената бе малка и трудна за откриване, но освен ако не грешеше, най-после бе успяла да идентифицира всичките 44 вида скала, които бяха използвали, за да построят кръглата яма, в която беше затворена. Шайко Леничи донара с вилица в ръка. Бе извила назад всичките изъпци, с изключение на един. И започна да дълбае бележки в един от дървените крака на леглото. За да фалшифицираш нещо, трябва да опознаеш миналото и историята му. Беше почти готова. Но задоволството й се изпари, когато забеляза няколкото знака, които вече бяха издълбани в дървото на светлината на мъждукащата свещ. Те отбелязваха броя на дните, които вече беше прекарала в плен. Толкова малко време. Помисли си. Освен ако не беше объркала нещо в броенето, оставаше само един ден до датата, която бяха определили за публичната екзекуция. Някъде дълбоко в нея, нервите й бяха опънати до скъсване, като струните на музикален инструмент. Един ден. Оставаше и само един ден, за да създаде печат на душата и да избяга. Но не разполагаше с камък на душата, а само с едно грубо парче дърво. И единственият инструмент за дълбаене беше вилицата. Щеше да бъде невероятно трудно. Именно така бяха искали. Тази килия бе създадена специално за себеподобните и построена от камъни, но не един, а множество различни видове, подредени неравномерно за да бъдат трудни за фалшифициране. Бяха донесени от различни каменоломни и имаха различни истории. Като се има предвид колко малко знаеше за тях, щеше да й бъде почти невъзможно да ги фалшифицира. А и дори да успееше да трансформира скалата, вероятно щеше да се натъкне на някоя друга преграда, която бяха поставили като допълнителна мярка. Нощи, помисли си, ама че положение. Завърши бележките и се улови, че се е загледала в извитата вилица беше започнала да дълбае дървената дръжка, която бе откъртила от металната част, за да я превърне в грубовато подобие на печат на душата. Няма да се измъкнеш така, Шай, каза си. Трябва ти нещо друго. Беше прекарала шест дни в търсене на друг начин, по който да избяга, да измами стражите, да подкупи някого, да получи дори само следа, по която да се досети за природата и вида на килията си. Но до сега нищо не беше. Вратите на тъмницата се отвориха далеч над нея. Шай скочи на крака и втъкна дръжката на вилицата в колана си, ниско на гърба. Дали не бяха решили да ускорят екзекуцията й, по стълбите, които водеха към килията, отекнаха тежки стъпки от бутуши и тя присви очи към новодошлите, които се появиха над главата й. Четирима от тях бяха стражници и придружаваха един мъж с издължени черти и пръсти. Един от височайшите, Расата, която управляваше империята. Робата му в синьо и зелено показваше, че е дребен чиновник, който бе успял да премине тестовете и да бъде назначен на правителствена служба, но не и да се издигне особено високо в иерархията. Шей зачака напрегнато. Височайшият се наведе, за да я погледне през решетката на тавана. Остана така за миг, след което махна с ръка на стражниците да я отключат. Арбитрите желаят да те разпитат, фалшификаторке. Шай се отдръпна назад, а пазачите отвориха килията и спуснаха вътре стълба. Тя започна да се катери по нея предпазливо. Ако тя решеше да ускори нечия екзекуция, щеше да излъже затворника, че се случва нещо друго, за да не окаже съпротива. Докато я извеждаха от затвора, обаче не изложиха окови. Ако се съдеше по посоката, в която вървяха, явно наистина я водеха към кабинета на арбитрите. Шай се постара да се овладее ново предизвикателство тогава. Смееше ли да се надява да й се отдаде някаква възможност? Не биваше да се оставя да я заловят, но вече нямаше какво да се направи. Беше победена, предадена от императорския шут, макар че смяташе, че може да му има доверие. Той бе заменил нейното копие от лунния скиптър с оригинала, след което бе изчезнал. Чичото на Шай, Чичо Лон, я бе научил, че да бъдеш побеждаван е просто част от живота. Независимо колко си добър, винаги има някой по-добър. Ако приемеш тази истина, никога няма да станеш толкова самоуверен, че да допуснеш грешка от небрежност. Последния път бе загубила. Този път щеше да спечели. Обърне гръб на раздразнението и яда, задето я бяха хванали, и се превърна в човека, който щеше да се умее да се възползва от този нов шанс, независимо какъв щеше да се окаже. Щеше да преобърне нещата в своя полза и отново да излезе на чело. И този път нямаше да се бори за богатства, а за собствения си живот. Стражниците бяха изличители или поне такова беше официалното име, които височайшите им бяха дали. Някога се наричаха муладили, но народът им се беше слял с множеството на империята толкова отдавна, че малцина още използваха това име. Изличителите бяха висока раса със слабо, но атлетично телосложение и бледа кожа. Косите им бяха почти толкова тъмни, колкото тази на Шай, но техните бяха къдрави, докато нейната падаше права и дълга. Опита се, до някъде успешно, да не се чувства като джудже в сравнение с високите им фигури. Нейният народ, Майпон, не се славеше с особено висок кръст. Ти обърна се тя към изличителят, който вървеше най-отпред, като се изравни с него. Помняте, ако се съдеше погрижливо оформената му прическа, младият капитан не носеше шлема си често. Височайшите гледаха с добро око на изличителите, и не беше нечувано някой от тях да бъде удостоен с въздигане. Този имаше сериозно изражение, сякаш вършеше работата си с голямо желание. Лъсната броня, изрядна чистота. Да, явно смяташе, че в бъдеще го очакват големи неща. Конят, заговори го пак Шай. Хвърлиме на коня си след като ме заловиха. Висок, от гюрийски происход, чисто бял. Хубаво животно. Явно разбираш от коне. Изличителят продължи да се взира право напред, но прошепна тихо. Ще ми достави истинско удоволствие да те убия, жено. Разкошно, помисли си Шай, докато влизаха в имперското крило на двореца. Богато украсените каменни стени бяха наистина разкошни, издържани в древния стил на ламионците, с високи мраморни стълбове, инкрустирани с релефни фигури. Големите урни между стълбовете също бяха създадени като имитации на съдовете, характерни за старата ламионска цивилизация. Всъщност, напомни си тя, фракцията на наследниците още властва, така че императорът трябваше да бъде от тази фракция, както и съветът, съставен от петимата арбитри, които всъщност взимаха повечето важни решения. Фракцията им ценеше високо наследството и познанията на древните цивилизации. Дори бяха отишли до там, че да построят наново своето крило от двореца в стар стил. Шай подозираше, че на дъното на всяка от тази древни урни има по един печат на душата, който ги превръща в съвършени копия на известни произведения на тогавашното изкуство. Да, височайшите наричаха дарбите на Шай неестествени, но единствената страна на заниманията й която беше незаконна в техническия смисъл на думата, беше създаването на фалшификации, с които да промени жив човек. Фалшифицирането на предмети тихо мълком беше позволено и дори често използвано в империята, стига фалшификаторът да бъде държан изкъсо. Ако някой преобърнеше една от урните и махнеше печата от дъното й, предметът щеше да се превърне в обикновен глинен съд без никакви украси. Изличителите я отведоха пред една инкрустирана с злато врата когато се отвори, тя успя да зърне за секунда червения печат на душата върху вътрешния и долен ъгъл. Той я превръщаше в съвършена имитация на някаква друга врата, съществувала в миналото. Стражниците я въведоха в уютното помещение, в което тихо припукваше огнище и което бе обзаведено с дебели килими и мебели от тъмно дърво. Ловна хижа от пети век, предположи тя, и петимата арбитри от фракцията на наследниците чакаха вътре трима от тях, две жени и един мъж, седяха в кресла с високи облегалки близо до огъня. Една друга жена се бе настанила зад бюрото, поставено точно до вратата, Фрава, най-старшата сред арбитрите от тази фракция и, вероятно, най-влиятелната личност в цялата империя, с изключение на самия император Шраван. Прошарената и коса бе сплетена на дълга плитка с червени и златни панделки. На диплената и роба имаше същия златист оттенък. Шай отдавна се чудеше как да обере тази жена, тъй като едно от задълженията на Фрава, измежду многото други, беше да управлява имперската галерия. Имаше кабинет точно до самата сграда. Преди да влезе Шай, Фрава явно бе спорила с Галтона, застаряващия мъжки височайш, застанал до бюрото. Той се изправи в цялата си височина, и хвана ръце зад гърба си в поза, която говореше, че размишлява. Той бе най-старият от арбитрите, които все още бяха на власт. Твърдяха, че думата му има най-малка тежест от всички, тъй като не се радва на благоразположението на императора. И двамата млъкнаха, когато Шай влезе. Впериха очи в нея, сякаш бе котка, която току-що е преобърнала някоя ценна ваза. На Шай се дощя да беше успяла някак да опази очилата си, но положи усилия да не присвива очи пред тях. Трябваше да изглежда колкото може по-внушително. Уан Шайло започна в рава и се пресегна да вземе един лист хартия от бюрото. Има доста внушителен списък престъпления, приписани на името ви. Начинът, по който го казва. Замисли се, Шай, каква игра играеше тази жена? Иска нещо от мен, реши фалшификаторката. Това е единственото възможно обяснение, задето е поискала да ме доведат, Възможността започна да се разкрива пред очите й. Присвояване на самоличността на благородничка от висок ранг, продължи Фрава. Влизане с взлом в имперската галерия на двореца, пренаписване на собствената душа и разбира се опит за кражба на лунния скиптър. Наистина ли предполагахте, че няма да разпознаем една проста фалшификация на предмет от толкова голямо значение за империята? Явно не сте, помисли си Шай. Щом шутът наистина е успял да изчезне с оригинала, почувства лека тръпка на задоволство, когато си припомни, че в момента фалшификатът ти заемаше почетното място на лунния скиптър в имперската галерия. Ами това? Попита Фрава и махна с дългите си пръсти към един от излечителите, за да донесе нещо от отсрещната страна на помещението. Стражникът постави картината на бюрото. Шедевърът на Хан Шужен Лилия в лятно езеро. Открихме това в стаята, която бяхте наела в странно приемницата, каза Фрава и потупа с пръсти по платното. Копие на произведение, което притежавам лично аз, една от най-известните творби в империята. Според оценката на нашите специалисти, вашата фалшификация е меко казано аматьорска. Шай срещна погледа на жената. Кажете ми защо сте създала това копие, подкания Фрава, като се наведе напред. Явно сте възнамерявала да го замените за оригинала, който се намира в кабинета ми до имперската галерия. Но същевременно, основната ви цел е била самият лунен скиптър. Защо сте поискала да откраднете и картината? От талчност. Чичо Милон, отговори Шай ми е казвал, че човек винаги трябва да има резервен план. Нямаше как да бъда сигурна, че скиптърът изобщо ще бъде изложен в галерията. А, отвърна фрава и придоби почти майчинско изражение, макар че в него се четеше и дълбока – Зле прикрита ненавист, както и снисхождение. Както повечето затворници, и вие поискахте арбитрите да се намесят и да преразгледат смъртната ви присъда. Реших да удовлетворя молбата ви почти като мой личен каприз. Любопитно ми бе да разбера защо сте създала тази картина. Тя поклати глава и продължи. Но просто не е възможно наистина да вярвате, че ще ви освободим, дете мое. След такива прегрешения. Намирате се в извънмерно неблагоприятно за вас положение, а нашата милост все пак има граници. Шай хвърли поглед към другите арбитри. Онези, които седяха до огнището, привидно не обръщаха внимание на случващото се, но не говореха помежду си. Слушаха. Нещо не е наред, помисли си Шай. Разтревожени са. Галтона продължаваше да стои на същото място, леко в страни от нея. Изучаваше я с очи, в които не можеше да се разчете никаква емоция поведението на Фрава напомняше на някой възрастен, принуден да сгълчи непослушно дете. Недоизказаният край на думите и пък целеше да породи уша и надеждата да бъде помилвана, а съчетанието между двете бе предназначено да я направи по-податлива и готова да се съгласи на всякакви условия срещу обещанието за свобода. Каква възможност, наистина, беше време да вземе нещата в свои ръце? Искате нещо от мен, заговори тя. Готова съм да обсъдим евентуалния ми хонорар. Хонорар? Възкликна Фрава. Момиче, та вашата екзекуция е само на една нощ разстояние. Ако наистина искахме нещо от вас, щяхме да ви заплатим с живота ви. Животът ми принадлежи само на мен. Възрази шай. И то от дни насам. О, много ви се моля, отвърна Фрава. Бяхте заключена в килията за фалшификатори, построена от 30 различни вида камък по-точно, 44. Галтона вдигна вежда с одобрително изражение. Нощи. Добре, че сметките ми излязоха точни. Шай се обърна към Галтона. Помислихте си, че няма да разпозная воденичния камък, нали? Как ли не? Та съм фалшификатор. Освоих пълната класификация на видовете скали още през първата ми година на обучение. Онзи къс явно е бил взет от каменоломната Лайос». Фрава отвори уста, за да я прекъсне. На устните й играеше лека усмивка. Да, зная за плочите от ралкалест, неподправимия метал, които са скрити зад каменната стена на килията ми. Увери ги Шай, без да издава, че това е само догадка. Стената е пъзел, създаден с цел да ме разсее. Никой не би направил наистина килия от скали като варовик, защото някой затворник би могъл да се откаже от фалшифицирането и да се опита да се измъкне – като просто издълбая дупка през него. Построили сте вътрешната стена, но после сте я подсилили и сплочи ралкалест, за да предотвратите евентуално бягство. Фрава затвори оста рязко. Проблемът с ралкалеста обаче, продължи Шай, е, че не е особено устойчив метал. Е, да, решетката на покрива на килията ми беше доста здрава и нямаше да мога да се измъкна оттам. Но една тънка метална плоча. Смехотворно. Чували ли сте за антрацит, Фрава се намръщи. Скала, която гори, отговори Галтона. Дадохте ми свещ, каза Шай, пресегна се с една ръка към колана на гърба си и метна самоделния, дървен печат на душата на бюрото. Трябваше само да фалшифицирам стената и да убедя камъните, че са антрацит, което не бе особено трудна задача, след като вече знаех за 40-те и 4 вида скали. После можех да ги изгоря а това щеше да разтопи плочите зад тях. Шай дръпна един стол, седна пред бюрото и се облегна удобно. Дочу иззад зад гърба си тихото изръмжаване на капитана на изличителите, но фрава сви устни в тънка линия и не каза нищо. Шай се отпусна и прошепна нечута молитва към незнайния бог. Нощи, изглежда наистина, се бяха хванали. Беше се оплашила, че някой от тях може да знае достатъчно за фалшифицирането, за да улови лъжата й. Щях да избягам тази вечер, рече Шай, но явно задачата, която имате предвид, е нещо наистина важно, щом сте готови да прибегнете до услугите на такъв пропаднал човек като мен. И така, стигаме до въпроса за възнаграждението ми. А мога и да наредя да ви екзекутират, отвърна Фрава. Още сега, тук. Но няма, нали? Фрава стисна челюсти. Предупредих ви, че ще ви бъде трудно да я манипулирате. Обърна се Галтона към Фрава. Шай виждаше, че го е впечатлила. Но едновременно с това, в очите му се четеше, тъга, правилно ли бе разпознала чувството, да чете израженията на възрастния мъж и беше също толкова трудно, колкото да чете книга на Сворцки. Фрава вдигна пръст и замахна с него в страни. Един прислужник се приближи, понесъл малка котия, тапицирана с плат. Сърцето на Шай подскочи при видеи мъжът отвори за копчалките си штракване и вдигна капака. Вътрешността на котията имаше мека подплата с пет вдлъбнатини, в които да бъде поставен по един печат на душата. Всеки от цилиндричните, каменни печати беше дълъг колкото пръст и широк колкото мъжки палец. Подвързаният с кожа тефтер, положен на определеното му място над тях, бе износен от дългата употреба. Шай вдиша дълбоко и усети полаха на познатия аромат бяха наречени отражение на същността, най-мощният вид печати на душата. Всяко отражение на същността хармонираше с конкретен човек и бе предназначено да пренапише историята, личността и душата му за известно време. Тези пет отражения бяха свързани с Шай, петте печата, с които може да бъде пренаписана една душа, рече Фрава. Всеки един от тях е противоестествено и незаконно извращение щяха да бъдат унищожени този следобед. Дори да бяхте избягала, щяхте да останете без тях. А колко време отнема да бъде създаден един? Години, прошепна Шай. Нямаше други копия. Бележките и диаграмите бяха прекалено опасни, за да бъдат запазени, дори на някое тайно място, понеже биха разкрили на останалите прекалено много лични неща за притежателя им. Тя никога не изпускаше отраженията на същността от поглед освен в редките случаи, когато успяваха да и ги отнемат. Ще ги приемете ли като заплащане? Попита Фрава през присвитите си от отвращение устни, сякаш говореше за някоя ястие от слуз и разложена плът. Да, Фрава кимна и прислужникът затвори котията с тихо хлопване. Нека ви покажа какво се очаква от вас, тогава. Шай никога не се беше срещала с император, камо ли да го беше щипала по лицето император Ашраван на 80-те слънца, 49-тият господар на империята на Розата, не реагира на побутванията на Шай. Продължи да се взира напред с невиждащ поглед. Закръглените му бузи имаха лека, здрава розовина, но изражението на лицето му бе напълно безжизнено. Какво му се е случило? Попита Шай и се изправи пак. Леглото на императора, до което беше застанала, беше изработено в древен ламионски стил – с табла, оформена като феникс, устремен към небето, бе виждала рисунка на същата табла в една книга. Вероятно бяха я използвали като основа на фалшификацията. Наемни убийци, отговори арбитър Галтона. Стоеше от другата страна на постелята, а до него имаше и двама хирурзи. Единственият изличител, допуснат в помещението, бе предводителят им капитан Зу. Убийците нахлуха преди две нощи и нападнаха императора и съпругата му. Тя бе убита на място, а императорът бе улучен сърбалет в главата. Независимо от което, отбеляза Шай, изглежда забележително добре. Запозната ли сте с преотпечатването? Попита Галтона. Бегло, отговори тя. Народът ти го наричаше фалшификация на плътта. С нейна помощ един наистина способен хирург бе в състояние да фалшифицира нечие тяло така че да отстрани раните и белезите му за целта се изискваха усилени задълбочени изследвания фалшификаторът трябваше да познава всяко едно мускулче всяка вена и сухожилие за да успее да излекува пациента си правилно при отпечатването беше една от малкото области на фалшифицирането в които шай не бе имала възможността да се усъвършенства ако нещо се объркаше по време на създаването на някоя обикновена имитация, щеше да се получи просто произведение с лоши естетически качества. Ако обаче се объркаше нещо по време на фалшификация на плата, това означаваше нечия смърт. Разполагаме с най-добрите преотпечатели в света, заяви Фрава, като пристъпи към долния край на леглото с ръце, хванати зад гърба. Погрижиха се за императора скоро след опита за покушение. Раната на главата му е излекувана, но, но умът му не е, предположи Шай и махна пак с ръка пред лицето на мъжа. Не ми звучи като да са се справили особено добре. Един от хирурзите прочисти гърло. Бе извънредно дребен мъж, суши, штръкнали от двете страни на главата като капаци на прозорци, отворени широко в някой слънчев ден. Преотпечатването поправя щетите на тялото и го възражда отново. Но това е почти като да замениш изгорелите страници на някоя книга с нова хартия да, предметът отново изглежда по същия начин и нито една негова част не липсва. Но буквите, буквите са изчезнали. Благодарение на нас, императорът има нов мозък. Просто е празен. Хе, ме и сумтя шай. Открихте ли кой се е опитал да го убие? Петимата арбитри се спогледаха. Да, знаеха. Не сме сигурни, каза отона. Или с други думи. Оточни шай. Знаете кой е бил, но не разполагате с достатъчно доказателства, за да отправите официално обвинение. Което означава, че е била една от другите фракции в съда, нали така? Галтона въздъхна. Фракцията на славата. Шай подсвирна тихо. Но в това наистина имаше логика. Ако императорът умреше, щеше да бъде силно вероятно фракцията на славата да успее да издигне негов наследник от своите редици. 40-годишният император Ашраван беше млад – или поне според стандартите на височайшите. Очакваше се да властва още 50 години. Ако издигнеха нов император, петимата арбитри, които се намираха пред нея, щяха да загубят длъжностите си, което пък, в съответствие с политическото устройство на империята, щеше да бъде равнозначно на огромно понижение в ранга им. Щяха да се превърнат от едни от най-влиятелните хора в света в членове на една от най-низко поставените от 80-те фракции в империята. Убийците не оживяха след нападението, обясни Фрава. Фракцията на славата още не знае дали планът им е успял или не. Ти ще замениш душата на императорас. Тя си пое дълбоко дъх, преди да довърши. С фалшификация. Полудели са, каза си Шай. Дори да фалшифицираш собствената си душа, бе достатъчно трудно и то без да се налага да започваш от самото начало. Арбитрите нямаха представа какво искат от нея. Естествено, че нямаха. Ненавиждаха фалшифицирането. Или поне така твърдяха. Вървяха по фалшифицирани плочки, подминаваха идеални копия на древни вази и бяха заповядали на хирурзите си да поправят тялото на императора, но не наричаха нито едно от тези неща фалшификация на глас. Фалшификацията на душата. Ето това смятаха за извращение. Което означаваше, че Шай наистина бе единственият избор, който имаха. Никой от официалните служители на правителството не би бил способен на такова нещо. Вероятно дори тя самата не би била. Можете ли да го направите? Попита я Галтона. Представа си нямам, отговори тя на ум, но на глас каза. Да, ще трябва да бъде абсолютно точна фалшификация. Намеси се Фрава с строг глас ако от фракцията на славата успеят да се досетят за онова, което сме сторили, ще се възползват от шанса да ни спрат. Императорът не бива да се държи неестествено. Казах, че мога да го направя. Отвърна Шай. Но ще бъде трудно. Ще ми е необходима много информация за Ашраван и живота му. Всичко, което успеете да изнамерите. Официалните исторически летописи са подходящи като начало, но са прекалено сухи и ограничени ще трябва да проведа задълбочени разговори и да обменя писма с онези, които са го познавали най-добре – прислужници, приятели, членове на семейството. Водел ли е дневник? Да, потвърди Галтона. Отлично. Това са запечатани документи. Намеси се един от другите арбитри. Той нареди да бъдат унищожени. Всички в стаята се обърнаха към него. Той преглътна тежко и сведе поглед. Ще получите всичко, което ви е необходимо – заяви Фрава. Ще имам нужда и от някой, на когото бих могла да опитвам фалшификациите си. Оточни Шай. Да ги изпробвам предварително. Трябва да е височайш мъж, да е прекарал много време около императора и да го е познавал добре. Това ще ми помогне да се ориентирам дали съм възпроизвела характера му правилно. Нощи. До това щеше да опре след доста време. Първата и грижа щеше да бъде да изработи печат, който изобщо да успее да хване. Това щеше да бъде първата стъпка. И далеч не беше уверена, че ще се получи. И разбира се, ще ми трябва камък на душата. Фрава с кръсти ръце и впери поглед в нея. Няма как да очаквате, че ще мога да го направя без камък на душата, каза Шай сухо. Ако ми се наложи, мога да издялкам печата и от дърво, но задачата, която ми поставяте, и без това е достатъчно трудна. Камък на душата. И то в големи количества. Добре тогава, съгласи се Фрава, но ще бъдете под наблюдение през целите три месеца. Под близко наблюдение. Три месеца, възкликна Шай. По груби сметки, това ще ми отнеме поне две години. Имате сто дни, каза Фрава. Всъщност вече са 98. Невъзможно, помисли си Шай. Официалното обяснение за отсъствието на императора през последните два дни е, че е в траур по повод смъртта на жена си. Обясни една друга арбитър. От фракцията на славата ще предположат, че се мъчим да си осигурим колкото можем повече време след смъртта му. След като стоте дни осамотение изтекат, ще настоява Ташраван да се яви в съда. И ако не го направи, с нас е свършено. Както и Степ, подсказваше Тонати, ще ми трябва злато, заяви Шай. Отвоете онова, което сте си мислили, че ще поискам. И това ще бъде моето заплащане. Ще напусна тази страна богата. Имаш го, увери я в ръва. Прекалено лесно се съгласи, каза си Шай. Просто прекрасно. Смятаха да я убият, след като приключи с задачата си. Е, това означаваше, че разполага с 98 дни да намери начин да избяга. Донесете ми летописите, каза им. Ще ми трябва място, където да работя, достатъчно материали и всички вещи, които ми взехте. Вдигна пръст. Преди да са успели да възразят и продължи. Не белезите на същините. Но всичко останало да. Няма да работя три месеца, облечена в същите дрехи, които носех в затвора. И като се замисля, трябва ми Ивана. Веднага. Ден Три. На следващия ден. Шай изкъпана, нахранена и отпочинала за пръв път, откакто я бяха заловили. Дочу как на вратата се почуква. Бяха и дали собствена стая. Беше мъничка. Вероятно най-мизерната в целия дворец и миришеше леко на мухъл. Бяха оставили стражници, които да я пазят през цялата нощ, разбира се, а и се намираше, доколкото можеше да прецени според онова, което си спомняше за огромната постройка в едно от най-малко посещаваните крила. Използваха го преди всичко като склад. И все пак беше по-добре от килия, макар и само малко. Когато чупочукването тя вдигна глава от старата маса от кедрово дърво, която изучаваше внимателно. Вероятно не бе виждала парцал от преди шай да се появи на белия свят. Един от пазачите отвори вратата и отстъпи в страни, за да влезе застаряващият арбитър Галтона. Носеше котия, две педи дълга и няколко сантиметра дълбока. Шай се завтече бързо към него, с което си спечели предупредителния поглед на капитан Зу, застанал плътно до арбитъра стойте на разстояние от негова светлост, изръмжа той. Иначе какво? Попита Шай и взе котията. Ще ме намушкаш ли? Някой ден ще ми достави истинско удоволствие, да. Да, да, каза Шай, пристъпи обратно към масата и отвори капака на котията. Вътре имаше 18 печата на душата с гладки, празни клишета. При вида им усети дълбок трепет. Вдигна един и го разгледа внимателно бяха и върнали очилата, затова вече не и се налагаше да примижава. Освен това, носеше облекло, доста по-подобаващо от онази опърпа на рокля, права червена пола до средата на прасеца и блуза с копчета. Височайшите вероятно щяха да сметнат дрехите и за старомодни. В момента сред тяхната общност бяха модерни робите и увитите рокли в древен стил. На шай обаче и се струваха прекалено мрачни. Под блузата си носеше тясна памучна тениска, а под полата — клин. Никога не се знаеше кога ще и се наложи да захвърли горния пласт, дрехи, за да не могат да я разпознаят по тях. Камъкът е хубав, каза тя, все още загледана в печата в ръката си. Извади едно от летата, чийто връх беше почти толкова тънък, колкото игла, и започна да чувърка печата. Този камък на душата наистина беше много хубав дълбаеше се лесно и точно. Камъкът на душата беше мек, почти колкото те шир, но не се трошеше на люспи като него. Можеше да бъде издълбан изключително прецизно, след което да бъде втвърден на огън с белек на върха, и това щеше да го направи здрав, колкото кварц. Единственият начин да се изработи по-хубав печат би било да бъде издълбан направо от кристала, но това беше невероятно трудно. Бяха и осигурили и ярко-червено мастило от сепия, смесено с малко восък. Всеки вид свежо органично мастило щеше да извърши работа. Макар че с мастилата от животни се получаваше по-добре, отколкото с тези от растения. Тази ваза от коридора отвън ли я откраднахте? Намръщи се Галтона към предмета, поставен въгъла на тясната стая. Бе грабнала на връщане от банята си. Един от стражниците се беше опитал да я спре но Шай бе успяла да го убеди, че няма да бъде проблем. Сега той се червеше от срам. Бях любопитна да науча повече за способностите на вашите фалшификатори. Обясни Шай, остави инструментите си и качи вазата на масата. Когато я е обърна на една страна, на дъното й се показа червеният печат, поставен върху глината. Печатите на фалшификаторите се откриваха лесно. Те не просто оставяха мастило по повърхността на предмета, но и потъваха направо в него, с което отпечатваха в длъбната плетеница от червени мисли. Ръбът на кръглия печат също беше червен, но леко издигнат. По изработката и изображенията на нечий печат можеше да се разбере много за личността му. Този печат, например, бе някак си стерилен. В него нямаше истинско изкуство и това контрастираше с изящните украси и деликатната красота на самата ваза. Шай бе чувала, че фракцията на наследниците разполага с групи полуобучени фалшификатори, които фалшифицираха на изуст повече готови модели и създаваха изделията си също така автоматично, както работниците в някоя фабрика за обувки. Нашите служители не са фалшификатори, поправя Галтона. Не използваме тази дума за тях. Наричаме ги запомнители. Едно и също нещо. Те никога не докосват душата, възрази Галтона строго. Освен това, тук става въпрос за възраждане и честване на миналото, а не за измама, с която да печелим пари от хората. Тези произведения служат да напомнят на народа ни, за наследството му и да му помагат да го разбере по-добре. Шай вдигна вежда, хвана чука и длетото си и ги стовари по в издигнатия ръб на печата. В първия миг, той не поддаде. У него бе вложена сила, която се опитваше да го задържи на място но ударът и успя да го отдели и останалата част от него изкочи от мястото си. Просто мастило, вече загубило качествата си. Цветовете на вазата мигом избледняха и се превърнаха в мишосиво. Формата също се промени. Печатите на душата променяха не само външния вид на предмета, но и пренаписваха неговата история. Без печата тази ваза беше наистина ужасна. Онзи, който я е беше скълъпил, Явно не се беше интересувал от крайния резултат. Вероятно бе знаел, че е предназначена за фалшификация. Шай поклати глава и продължи да работи върху недовършения печат на душата. Не беше за императора, ни най-малко не беше готова за тази стъпка, но дялкането й помагаше да мисли. Галтона направи жест към стражниците, за да ги отпрати, всички, освен Зу, който остана до него. Поставете ни пред труден за разрешение проблем, фалшификаторке. Каза го щом другите двама пазача излязоха. Отида и седна на един от двата разклатени дървени стола. Цялата мебелировка на стаята се състоеше от едно скърцащо легло, древната маса и съндъка свещите й. Имаше един единствен прозорец с крива рамка, през който проникваше лек ветрец. Дори стените бяха целите напукани. Проблем? Повтори шай въпросително и вдигна печата пред очите си, за да го разгледа по-отблизо. Какъв проблем? Вие сте си фалшификатор. Затова не може да ви се има достатъчно доверие да бъдете оставена без надзор. Ще се опитате да избягате в мига, в който се сетите за подходящ метод. Значи просто ще оставите стражници да пазят в стаята, каза Шай и издълба още малко от камъка. Простете, но се съмнявам, че ще ви отнеме дълго време да ги изнудите, подкупите или заплашите. Зо застина на мястото си. Не исках да ви обидя, капитане, допълни Галтона имам огромно доверие на вас и хората ви, но тук си имаме работа с майстор на лъжите, измамите и кражбите. Дори най-добрите ви стражници ще умекнат като глина в ръцете й, рано или късно. Благодаря, откликна Шай. Това не беше комплимент. Вие и подобните вам покварявате всичко, което докоснете. Не исках да ви оставям под надзора на смъртни пазачи и за един ден. Доколкото мога да съдя по онова, което зная за вас – бихте могла да измамите и самите богове. Тя продължи да работи. Нямам доверие и науковите да ви удържат, продължи Галтона тихо. Тъй като се видяхме принудени да ви осигурим камък на душата, за да можете да изпълните задачата си. Ще ги превърнете в сапун и ще изчезнете със смях в нощта. Това твърдение, разбира се, издаваше пълно невежество относно същността на фалшификацията. Фалшификатът трябваше да бъде правдоподобен – Вероятен. Иначе нямаше да проработи. А кой би изработил вериги от сапун? Нелепа идея. Онова, което можеше да направи обаче, беше да открие происхода и състава на веригата, след което да пренапише едното или другото. Можеше да фалшифицира миналото и така, че една от брънките да е била отлята неправилно, което би е осигурило слабо място, което да може да щупи. Дори ако не успееше да открие точната история на веригата, можеше да успее да избяга – един несъвършен печат не би действал дълго, но щяха да й бъдат достатъчни няколко секунди, за да струши брънката с чука. Можеха да направят верига от ралкалест, неподправимия метал. Но това само би забавило бягството й. С достатъчно количество време и камък на душата, щеше да открие как да се справи. Можеше да фалшифицира стената така, че на мястото, където е закрепена веригата й, да има пукнатина, която да поддаде лесно, и по този начин да я издърпа от нея. Можеше да фалшифицира тавана така, че да има някой недобре закрепен скален блок, след което да го остави да падне и да счупи брънките от неустойчив ралкалест. Но не искаше да прибягва до толкова крайни неща, освен ако не се наложеше. Не виждам защо да се безпокоите за мен, каза без да спира да работи. Заинтригувана съм от начинанието ни, а и ми обещахте доста голямо богатство. Това е достатъчно, за да ме задържи тук, не забравяйте, че можех да избягам от предишната си килия, ако бях пожелала. А, да, отговори Галтона. Тъмницата, където щяхте да използвате фалшификация, за да пробиете стената. Исках да ви попитам, от чисто любопитство, изучавала ли сте задълбочено антрацита, скалата, в която твърдяхте, че ще превърнете блоковете от стената, защото доколкото си спомням аз, тя много трудно може да бъде запалена. Този е по-умен, отколкото останалите смятат, помисли си Шай. Пламъкът на една свещ трудно би подпалил трацит. На теория, тази скала гореше на такава температура, но да бъде нагрято достатъчно цялото парче, щеше да бъде много трудно. Бях напълно способна да създам подходящи за горене условия с помощта на дървото, от което беше направен нара, и няколко камъка, които да превърна във въглен. Без пещ. Попита галтона с леко насмешлив тон. И без духало, но не е в това въпросът. Кажете ми, как смятахте да оцелеете в една килия, чиято стена гори с над 1000 градуса. Нямаше ли да се изчерпи всичкият кислород заради огъня? Но да, разбира се, бихте могла да превърнете чершафите от леглото в някаква изолация, от стъкло, може би, и да си направите защитна броня от тях. Шай продължи да дялка вече обзета от неудобство. Начинът, по който го каза. Да, ясно му беше, че е нямало как да направи нещата, за които говореше. Повечето от височайшите бяха напълно невежи по въпросите на фалшификацията и този мъж определено също не знаеше кой знае колко. Но явно достатъчно, за да не вярва, че е могла да избяга така, както им беше казала. В думите й бе имало толкова истина, колкото и в идеята, че чершафите могат да се превърнат в стъкло. Освен всичко това, щеше да й бъде много трудно да превърне цяла стена в друг вид скала, щеше да се наложи да променя твърде много неща, да пренапише историята, така че каменоломните на всеки от видовете скала да са били близо до антрацитни залежи и във всеки от случаите работниците да са взели блок от запалимия материал по погрешка. Това беше огромно насилване на възможното, почти до самия му предел, особено като се има предвид, че нямаше необходимите задълбочени знания за всяка от въпросните каменоломни. Правдоподобността бе ключът към всяка фалшификация. Била тя магическа или не, носеха се мълви за фалшификатори, които били успели да превърнат оловото в злато. Не разбираха, че обратното е далеч, далеч по-лесно. Да си измисли история на кюлче, злато, която да включва как някой е добавил в него оловни примеси. Е, това беше една наистина правдоподобна лъжа. Обратното обаче беше толкова невероятно, че действието на печата за трансформация щеше да изчезне след съвсем кратко време. Впечатлявате ме ваша светлост, продума най-после Шай. Мислите като фалшификатор. Галтона придоби кисело изражение. А това, уточни тя, беше комплимент. Аз ценя истината, жено. Не фалшификацията. Изгледа я като кръстник, разочарован от кръщелницата си, и продължи. Виждал съм изделията, създадени от ръцете ви. Онова копие на картината беше забележително. И все пак сте го създала в името на една лъжа. На какви ли велики дела бихте била способна, ако се съсредоточахте върху честния труд и красотата, вместо върху богатствата и измамите, нещата, които създавам, са велики произведения. Не, вие копирате чуждите велики произведения. Постиженията ви са великолепни в чисто техническо отношение, но им липсва каквато и да била одухотвореност. Мускулите на ръцете й се сковаха така, че едва не подхлъзна летото по погрешно място в камъка. Как смееше, да я заплашва със смърт беше едно, но да обижда изкуството й. Караше я да звучи като... като някой от онези фалшификатори, подредени по дължината на конвейера, за да произвеждат ваза след ваза механично като машини. Успокои се, макар и с усилие, след което лепна на лицето си широка усмивка. Леля и Сол веднъж я беше посъветвала да се усмихва на най-лошите обиди и да отвръща жестоко на дребните. По този начин никой нямаше да разбере какво всъщност се крие в сърцето й. И как тогава ще успеете да решите проблема, който представлявам? попита тя. Вече стигнахме до извода, че съм едно от най-мерските изчадия, които някога са пропълзявали през коридорите на този дворец. Не можете да ми сложите окови и не можете да се доверите на собствените си войници да ме пазят. Е, отговори Галтона. Смятам да идвам и да наблюдавам работата ви лично колкото е възможно по-често. Шай би предпочела Фрава. Тя изглеждаше доста по-лесна за манипулиране, но и така можеше да се оправи. Щом желаете, отговори. Повечето неща ще бъдат доста скучни за някой, който не е запознат с принципите на фалшификацията. Без значение е дали ще ми бъде интересно, отговори Галтона и махна с длан към капитана. Капитан Зу ще ме пази докато съм тук. Той е единственият изличител, който е запознат със състоянието на императора, както и с плана ни. През останалото време ще те пазят други стражници, а ти няма да им споделяш каквото и да било за задачата си. Не желаем да плъзват слухове. Няма защо да се тревожите, че ще проговоря. Отвърна Шай, този път напълно откровено. Колкото повече хора знаят за една фалшификация, толкова по-вероятно е тя да се провали. Освен това, добави на ум, ако кажа на стражниците, вие със сигурност ще ги екзекутирате, за да запазите тайните си. Не харесваше изличителите, но харесваше империята още по-малко – а и пазачите бяха просто вид роби в края на краищата. Нямаше намерение да става причина за нечия ненужна смърт. Отлично, заяви Галтона. Вторият метод, с който ще си осигурим вашата отдаденост на проекта, се намира извън стените на двореца. Ако обичате, капитане, заотвори вратата. Между стражниците се бе изправил един закачулен силует. Той пристъпи в стаята. Походката му бе лека, но някак не естествена. След като Зу затвори вратата след него, мъжът свали качулката си и разкри под нея млечно бяла кожа и червени очи. Шай съска тихо през зъби. А наричате онова, което аз правя, извращение. Галтона не обърна внимание, а се изправи от стола да посрещне новодошлия. Кажи й, новодошлият положи дългите си бледи пръсти на вратата и разгледа внимателно. Ще поставя руната тук, произнесе той с тежък акцент ако напусне помещението по каквато и да било причина, или се опита да измени нещо в руната на вратата, ще разбера. И любимците ми ще я открият. Шай потрепери и впери я досан поглед в галтона. Кръвно отпечатващ. Покани ли сте кръвно отпечатващ в двореца си? Този успя да ни докаже, че може да ни бъде от полза, каза Галтона. Лоялен е, пък и дискретен, а освен това, много ефикасен. Има моменти, в които става необходимо да прибегнеш до помощта на тъмнината в името на победата над една по-страшна тъмнина. Кръвно отпечатващият извади нещо от робата си, а Шай отново просъска. Груп печат на душата, издялкан от кост. Любимците му също трябваше да са от кост, фалшификации на човешки същества, създадени от скелети на мъртъвци. Кръвно отпечатващият извърна поглед към нея. Шай отстъпи назад. Няма начин да очаквате, че Зоя хвана за ръцете. Нощи, ама че беше силен. Усети, че изпада в паника. Белезите на същността. Имаше нужда от тях. С тях на помощ можеше да се бие, да се освободи, да избяга. Зоя поряза с меча по задната част на ръката. Едва усети плитката рана, но започна да се съпротивлява на хватката му. Кръвно отпечатващият пристъпи напред и потопи отвратителния инструмент в кръвта й. След това се обърна и притисна печата в средата на вратата. Когато отдръпна пръстите си, на дървото вече се виждаше мекото сияние на червения отпечатък. Имаше формата на око. В мига, в който докосна вратата, Шай усети остра болка в ръката. Там, където я бяха порязали. Пое си рязко дъх. Очите й се разшириха. Никога преди не се бяха осмелявали да сторят такова нещо с нея. Почти предпочиташе да я бяха екзекутирали. Почти предпочиташе да. Овладей се, заповяда си тя твърдо. Бъди някой, който би могъл да се справи с това, пое си дълбоко дъх и се остави да се превърне в друг човек. Имитация на самата нея, но такава каквато бе способна да запази хладнокръвие, дори в такова положение. Беше съвсем груба фалшификация, просто умствен фокус, но проработи. Отърси се от ръцете на Зу. След което спокойно пое кърпичката, която галтона й протягаше. Впери поглед в кръвно отпечатващия, докато болката в ръката й отихваше. Той се усмихна с бели, полупрозрачни устни, които й напомняха на кожата на някоя личинка. След това кимна на галтона, сложи пак качулката си и излезе от стаята, като затвори вратата след себе си. Шай си наложи да диша равномерно, за да се успокои напълно нямаше нищо сложно в онова, което кръвно отпечатващият беше направил. Той и подобните му не се славяха с деликатността си. Те не използваха майсторство и умения, а измами и кръв. Но все пак постигаха резултати. Мъжът щеше да узнае, ако Шай напуснеше стаята, а прясната и кръв вече се бе сляла с печата и го беше свързала с нея неразривно. По този начин, мъртвите му любимци щяха да могат да я открият където и да отиде. Галтона отново седна на стола си. Знаете какво ще се случи, ако се опитате да избягате, нали? Тя го изгледа, без да каже дума. Вече разбирате колко сме отчаяни. Рече той меко и сплете пръсти на гърдите си. Ако изчезнете, ще оставим кръвно отпечатващия да ви догони, а костите ви ще се превърнат в следващия му любимец. Тази сделка бе единственото заплащане, което той поиска от нас. Можете да започвате работа фалшификаторке. Ако я свършите добре, ще можете да се спасите от тази съдба. Ден. Пет. И тя наистина заработи здраво. Започна старшуване и с множеството разкази за живота на императора. Малци не разбираха каква голяма част от фалшифицирането се състоеше от учене и събиране на информация. Това бе изкуство, на което можеше да се научи всеки мъж и всяка жена. Изискваше се само стабилна ръка и око за детайлите. Е. И готовност да прекараш седмици, месеци, или дори години в подготовка на съвършения печат на душата. Шай не разполагаше с години. Усещаше се притисната от времето, докато четеше биография след биография и си водеше бележки, често до късно през нощта. Не вярваше, че ще успее да направи онова, което искаха от нея. Създаването на правдоподобна фалшификация на чужда душа, особено за толкова кратко време, просто не беше възможно. За съжаление обаче, и се налагаше да демонстрира възможно най-очебийно как сякаш прави именно това, докато всъщност обмисляше как да осъществи бягството си. Не й позволяваха да излиза от стаята. Използваше гърне, когато й се налагаше да се облегчи, а когато поискаше да се измие, и предоставяха леген, топла вода и кърпи. Наблюдаваха я през цялото време, дори когато се къпеше. Кръвно отпечатващият идваше всяка сутрин, за да подновява печата който бе оставил на вратата. И всеки път трябваше да взима по-малко кръв от шай. Ръцете й скоро се усеяха с плитки рани. И през цялото това време Галтона не спираше да я посещава. Старият арбитър я изучаваше докато тя четеше, вперил в нея онзи поглед, който съдеше. Но и не мразеше. Докато оформяше плана си, тя стигна до следния извод. За да се освободи, най-вероятно щеше да й се наложи да си послужи с този мъж по някакъв начин Ден 12. Шай притисна печата си върху плота на масата. Както винаги, той потъна леко в дървото. Печатите на душата оставяха след себе си знак, който можеш да усетиш на допир, независимо от материала, върху който ги поставиш. Изви го на 90 градуса. Това не размазваше мастилото, макар че тя не можеше да обясни защо. Един от наставниците й беше казал, че се получава така, защото в този момент. Печатът докосва душата на предмета, а не физическата му форма. Щом го отдръпна, се показа ярко червеният отпечатък, сякаш издълбан в дървото. Трансформацията се разпростря от печата като вълна. Мътно-сивото, напукано кедрово дърво стана красиво, добре поддържано и с мека пътина, в която се отразяваше светлината на свещите срещу нея. Шай опря пръсти в новата маса бе станала гладка на пипане. Страничните повърхности и краката й бяха по-изящно оформени и обковани тук там с сребърни инкрустации. Галтона изправи гръб и отпусна книгата, която четеше. На скута си. Зо се размърда с явно неудобство при вида на фалшификацията. Какво беше това? Настоя да знае Галтона. Писна ми да ми се забиват трънчета в пръстите. Обясни Шай и се облегна назад на стола си, който изкърца ти си следващият, помисли си. Галтона се изправи и се приближи към масата. Докосна я, сякаш очакваше преобразяването й да е било просто иллюзия. Не беше. Изящната маса изглеждаше невероятно странно в мрачната, тясна стая. С това ли се занимавахте? Дялкането ми помага да мисля. Трябва да се съсредоточите върху задачата си. Сгълчая Галтона. А не върху някакви празни капризи. Цялата империя е в опасност. Не, възрази на Умшай. Не империята, само вашето господство над нея, за съжаление. Дори сега, 11 дни по-късно, още не беше успяла да получи достатъчно добра представа за характера му. Не и до толкова, че да може да се възползва от нея. Аз съм се заела с проблема ви, Галтона, отговори. Но онова, което искате от мен, далеч не е толкова лесна работа. Анима да промените масата беше, разбира се, каза тя. Трябваше само да пренапиша миналото и така, че да е била поддържана, а не да е била оставена да грохне така. Нищо работа. Галтона се поколеба, след това коленичи до масата. Тези гравюри, обковите, нямаше ги и в самото начало. Може и да съм добавила някои дребни неща. Не беше уверена, че фалшификацията ще подейства. Възможно беше печатът да се изпари след няколко минути и масата да придобие предишния си вид въпреки това беше почти сигурна, че догадката и за миналото на масата е правилна. В някои от историческите записки се споменаваше кои подаръци откъде са дошли. Подозираше, че тази маса е пристигнала от далечния сворден като дар за предшественика на император Ашраван. Обтегнатите отношения между империята и държавата им, обаче, бяха накарали императора да я заключи някъде и да я забрави. Тази част не ми е позната, каза Галтона, все още загледан в масата. Защо да ви е позната? Изучавал съм подробно древното изкуство, обясни той. Този елемент е от династията Виваре, нали? Не. Имитация на творбите на Чамрав? Не. Какво тогава? Нищо, отвърна Шай раздразнено. Не имитира нищо. Просто се е превърнало в по-добра версия на предишното си аз. Това беше любимата максима на добрите фалшификатори. Нанеси леки подобрения на оригинала и хората обикновено приемаха, че това е истинският предмет, защото наистина беше по-добър. Галтона се изправи с разтревожено изражение. Отново си мисли, че пилея е таланта си. Каза си Шай с досада и премести в страни купчи разкази за живота на императора. Точно тези бяха събрани по нейна на молба от прислужниците в двореца. Не искаше само официалните летописи. Трябваха и автентични признания, а не урязани обобщения. Галтона пристъпи обратно към креслото си не виждам как е възможно преобразяването на масата да ви е отнело толкова малко усилия, макар че наистина е значително по-просто от основната задача, с която ви натоварихме. И двете ми се струват невероятни. Промяната на човешка душа е много по-трудно. Съгласен съм с това на теория, но не съм запознат с подробностите. Защо е така? Тя му хвърли бърз поглед. Иска да разбере повече за онова, което правя, помисли си, за да може да предвиди как ще се опитам да избягам, той, разбира се, знаеше, че тя ще пробва да го направи. И двамата се преструваха, че нямат представа от този факт. Добре, отговори тя, изправи се и отиде до стената на помещението. Хайде да поговорим за фалшифицирането. Стената на килията, в която ме затворихте, бе съставена от 44 различни вида камък, предимно с цел да ми отнеме много време да ги разгадая. За да се измъкна, трябваше да разбера какви са съставът и происходът на всеки блок. Защо? За да можете да създадете фалшификат на стената, разбира се. Но защо да се занимавам с всички тях, попита тя. Защо просто не направя достатъчно голяма дупка, за да мога да се измъкна? Някакъв тунел? Не, намръщи се той. Нямам представа. Шай положи ръка на стената на стаята си. Беше боядисана, макар че боята се белеше на няколко места. Усещаше отделните каменни касове. Всички неща съществуват в три сфери галтона физическата, умствената и духовната. Физическата сфера е онова, което усещаме, онова, което виждаме пред нас. Умствената сфера е начинът, по който възприемаме един предмет и начинът, по който самият той възприема себе си. Духовната сфера пък съдържа душата на обекта неговата същност както и връзките между него и хората и предметите, които го заобикалят. Разберете, че аз не споделям езическите суеверия, в които вие вярвате, рече Галтона. Да, вие пък боготворите слънцето, отговори Шай, без да прикрива развеселения си тон. Или 80 слънца по-точно, защото според вас те само си приличат външно, но всъщност всеки ден изгрява ново слънце. И все пак, вие бяхте онзи, който поиска да разбере как работи фалшифицирането и защо душата на императора ще бъде толкова трудна за възпроизвеждане. Сферите са важна част от обяснението. Добре тогава. Ето каква е идеята. Колкото по-дълго съществува даден обект като цяло и колкото по-дълго бъде виждан от околните в този си вид, толкова по-силно става усещането му за завършена идентичност. Тази маса е направена от различни парчета дърво. Сглобени в една конструкция, но така ли я виждаме ние? Не, ние виждаме цялото. За да фалшифицирате масата, трябва да я възприемете като едно цяло. Същото се отнася и за една стена. Тя е съществувала достатъчно дълго в този си вид, за да се възприема като единен обект. Може и да бях подходила към всеки каменен блок отделно. Възможно беше все още да са запазили достатъчно от индивидуалността си. Но това щеше да бъде трудно. Понеже стената иска да съществува като неразделно цяло. Стената, повтори Галтона сухо, иска да бъде третирана като неразделно цяло. Да, това предполага, че стената има душа. Всички неща имат душа, отговори тя. Всеки предмет се възприема като нещо. Взаимовръзките и ролята му са от жизнено важно значение. И това е причината, Ваша Светлост, поради която не мога просто да напиша личност на Вашия император, да му поставя печат и да се свърши. В седем от описанията, които получих, пише, че любимият му цвят е зеленото. Знаете ли защо е така? Не, отвърна Галтона. А вие? Още не съм сигурна, каза Шай. Предполагам, че е заради брат му. Той е починал, когато Ашраван е бил на шест и е обичал много този цвят. Императорът се е привързал към него, защото му напомнял за мъртвия му брат. Възможно е и да е породено от известен патриотизъм, Роден е в област Окурги, чието официално знаме е предимно зелено. Галтона изглеждаше обезпокоен. Нужно е било да разберете дори такава дребна подробност. Нощи и да. Както и още хиляда също толкова дребни. И може да объркам някой от тях. Не. Със сигурност ще объркам някой от тях. Повечето от тях няма да се окажат фатални. Надявам се характерът му няма да е съвсем същият. Но човек се променя от ден на ден. Така или иначе. Но ако объркам прекалено много, обаче, характерът изобщо няма да има значение. Печатът изобщо няма да подейства. Или поне няма да хване за достатъчно дълго, че да ни е от полза. А предполагам, че ако се налага да му слагам нов печат на всеки 15 минути, няма да успеете да заблудите никого. Правилно предполагате. Шай седна с въздишка и започна да преглежда записките си. Казахте, че ще успеете да го направите. Напомни от Галтона. Да, правила сте го преди, със собствената си душа. Познавам собствената си душа, обясни тя. Познавам собствената си история. Зная какво мога да променя, за да получа желания резултат. И при все това, пак беше трудно да изработя собствените си белези на същността както трябва. Сега трябва не само да го направя за друг, но и трансформацията ще е много по-всеобхватна. А разполагам само с 90 дни. Галтона кимна бавно. А сега, продължи Шай, ще трябва да ми кажете какви мерки ще вземете, за да поддържате заблудата, че императорът е жив, здрав и буден. Правим всичко необходимо. Далеч не съм толкова уверена в това. Мисля, че ще се съгласите, че мен ме бива в измамите доста повече, отколкото останалите хора. А аз смятам, че вие ще останете изненадана, възрази Галтона. Политици сме все пак. Добре е хубаво. Но изпращате храна, нали? Разбира се, отговори Галтона. Носят ястия в покоите му по три пъти на ден. След това връщат опразнените блюда в дворцовата кухня. Макар че, разбира се, всъщност го храним само с бульон от супа. Пие, когато я поднесем към устните му, но продължава да се взира напред, сякаш е глух и ням. Ами нощното гърне не може да се контролира, отговори Галтона и сви устни с неприязан. Слагаме му пелени. Нощи, човече, и не ходите да изхвърляте гърнето на ушким. Не ви ли изглежда леко подозрително? Прислужниците ще започнат да клюкарят. Стражниците пред вратата. Също. Трябва да помислите за тези неща. Галтона има приличието да се изчерви. Ще се погрижа да се направи. Макар, че не ми допада идеята да пускаме и други хора в покоите му. Така увеличаваме шанса някой да разбере какво му се е случило. Тогава изберете някого, на когото имате доверие рече Шай. Всъщност, въведете ново правило. Нека никой да не бъде допускан при императора без карта, на която да е отпечатан личният ви печат. И да, знам какво ще възразите. Знам отлично колко добре се охраняват покоите на императора. Разбрах го, докато проучвах двореца, преди да проникна с взлом в галерията. Мерките ви за сигурност далеч не са толкова надежни, както доказа и нападението на убийците. Приемете съветите ми. Колкото повече различни нива на охрана въведете, толкова по-добре. Ако се разчуе какво се е случило с императора, нямам никакво съмнение, че ще се озова обратно в килията, а оттам направо пред палача. Галтона въздъхна, но кимна утвърдително. Какво друго предлагате да направим? Ден 17. През пукнатините около кривия прозорец на шай проникна хладен ветрец, понесъл със себе си аромат на непознати подправки. Долавеше се и далечното бучене на тълпите, които се веселяха навън. Градът празнуваше. Беше Дълбахат. Празник, за който допреди две години не знаеше жива душа. Фракцията на наследниците продължаваше да съживява и да чества древни празници в усилията си да наклони везните на общественото мнение в своя полза. Нямаше да им помогне. Империята не беше република и единствените, които имаха думата в назначението на новия император – бяха арбитрите от различните фракции. Без да обръща повече внимание на празненствата, Шай продължи да чете дневника на императора. Най-после реших да склоня пред настояванията на фракцията ми. Пишеше в него: Ще предложа кандидатурата си за император, както Галтона непрекъснато ме поощрява да направя. Състоянието на император Язад се влушава все повече заради болестта му и скоро ще бъде избран нов владетел. Шай си отбеляза това в записките. Галтона е насърчавал Ашраван да се стреми към трона. Но въпреки това, в по-нататъчните страници на дневника се забелязваше все по-голяма и по-голяма ненавист към арбитъра. Какво бе причинило тази промяна? Довърши бележката си и обърна на друг ден, години след предишния отказ. Дневникът на император Ашраван я очароваше. Бе написан от собствената му ръка и включваше указание да бъде унищожен в случай на смъртта му. Арбитрите й го бяха предоставили неохотно и го бяха придружили с множество оправдания на собствената си постъпка. Всъщност не бил мъртъв, тялото му било още живо. Затова нямало нищо лошо в това да не изгорят личните му записки. Говореха уверено, но тя виждаше несигурността в очите им. Беше лесно да прозреш истинските им мисли на всички, с изключение на Галтона, който продължаваше да я обягва. Не разбираха каква е била целта на този дневник. Защо ще пишеш, питаха се, ако не възнамеряваш да оставиш написаното за бъдещите поколения. Защо ще хабиш време да пренесеш мислите си върху празния лист, ако не искаш да ги прочете никой друг? Със същия успех, помисли си тя, биха могли да питат една фалшификаторка, защо й допада да създава имитации и да ги вижда изложени на пиедестал при положение, че никой не знае, че се възхищава на нейното произведение, а не на оригинала, създаден от друг. От дневника бе разбрала далеч повече за императора, отколкото от официалните летописи, и не само заради съдържанието му. Страниците на Тефтера бяха опърпани и осеяни с петна от непрекъснатото прелистване. А Шраван всъщност беше написал всичко това, именно за да бъде четено от него самия. Какви спомени бяха толкова важни за Ашраван, че ги бе препрочитал отново и отново, дали беше суетен и за това обичаше да си припомня предишните победи, или пък обратното. Бил е несигурен и е прекарвал часове в изучаване на думите, за да намери нещо, с което да оправдае грешките си. Или пък е имало друга причина. Вратата на стаята и се отвори. Бяха спрели да чукат, преди да влязат. И защо не? Нали вече я бяха лишили от всякакво самотение продължаваше да бъде затворник, просто по-важен затворник от преди. Арбитър Фрава пристъпи в стаята, елегантна фигура с издължени черти, облечена в светло-виолетова роба. В сивата и плитка проблясваха златисти или лави нишки. Капитан Зу бе застанал на пост до нея. Шай въздъхна вътрешно и намести очилата си. Бе планирала да прекара нощта в учене и обмислене на вариантите си за действие – Надяваше се да остане на спокойствие сега, когато Галтона бе отишъл да се присъедини към празничните мероприятия. Осведомиха ме, започна в ръва. Че не напредваш особено бързо. Шай остави книгата. Всъщност е тъкмо обратното. Почти съм готова да започна да изработвам печатите. Както напомних на арбитър Галтона по-рано днес, все още не сте ми осигурили лице, върху което да мога да изпробвам печатите. Някой, който е познавал императора отблизо. Връзката между двамата ще ми позволи да изпитам действието на печатите върху него. Ще подействат, макар и временно, достатъчно дълго, колкото да опитам да нагодя някои неща. «Ще ви намерим такъв», отговори Фрава, докато бавно минаваше покрай гладката маса, която проблясваше меко на светлината. Прокара един пръст по повърхността й и спря, когато се натъкна на червения отпечатък. Побутна го леко. Колко неприятно за окото след като сте положила толкова труд да направите масата по-красива, защо не сте поставили печата отдолу на плота? Гордея се с работата си, отговори Шай. Всеки фалшификатор, който види произведението ми, ще може да го разгледа и да види какво съм направила. Фрава и сумтя. Нямаш повод да се гордееш с такова нещо, малка крадло. Освен това, не е ли целта на занаята ти да прикриваш, че ти си го направила? Понякога отвърна Шай когато подправям нечи подпис или фалшифицирам някоя картина. Заблудата е логична. Но фалшификацията, истинската фалшификация, не позволява да скриеш какво си направил. Печатът ще си остане там за винаги, свидетелство за онова, което се е случило. Защо пък, тогава да не се гордея с него? Това беше странният парадокс, залегнал в основата на живота й. Фалшификацията не опираше само до печатите а включваше всички аспекти на изкуството на мимикрията. Почерци, изкуство, лични печати. Чираците в занаята, които са мишлениците и обучаваха полутайно, усъвършенстваха всички обикновени видове подправяне и фалшифициране, преди да се научат да използват печатите на душата. Печатите бяха най-висшата форма на изкуството им, но бяха и най-трудната за скриване от околните. Да, печатът можеше да бъде поставен на някое трудно забележимо място на предмета, или пък да бъде покрит с нещо. Шай бе правила тъпно това в редица случаи. Но докато печатът можеше да бъде открит, все някак фалшификацията не можеше да бъде съвършена. Оставете ни насаме, обърна се Фрава към Зу и стражниците. Но, възпротиви се Зу, като пристъпи напред. Не обичам да се повтарям, капитане. Скастри го Фрава. Зу изръмжа тихо, но се поклони в знак на подчинение. Изгледа Шай ядно – втренчените погледи му бяха станали почти като втора професия напоследък и се оттегли с хората си. Затвориха вратата с тихо изтракване. Печатът на кръвно отпечатващия продължаваше да се откроява върху дървото, обновен едва тази сутрин. Кръвно отпечатващият идваше по едно и също време, почти всеки ден. Шай си водеше подробни записки. През дните, в които закъсняваше малко, печатът започваше да избледнява точно преди да се появи. Винаги успяваше да пристигне на време, за да го поднови, но някой ден, може би. Фрава измери Шай с преценяващ поглед. Шай отговори на погледа й, без да трепне, и каза: Зу смята, че ще ви направя нещо ужасно, докато сме насаме. Зу е простодушен, отвърна Фрава. Макар и да ни е от полза, когато някой трябва да бъде убит. Да се надяваме, че няма да ти се наложи да изпиташ професионализма му на свой гръб някой ден не се ли страхувате? Попита я Шай. Сама в една и съща стая с такова чудовище като мен. Не чудовище, а опортюнист. Поправи я в ръба, отиде до вратата и разгледа печата, който продължаваше да грее меко. Няма да ме нараните. Прекалено любопитна сте да разберете защо отпратих стражниците. Всъщност, помисли си Шай, знам точно защо ги отпрати и защо идваш при мен, когато останалите ти колеги арбитри със сигурност ще са заети на фестивала. Зачака Фрава да й отправи предложението си. Хрумвал Оливие, започна арбитърът. Колко полезно би било за империята да има император, който да се вслушва в гласа на разума, когато той му говори. Император Ашраван вероятно е правил именно това. Понякога, отговори Фрава. В други случаи обаче се показваше, Воинствено глупав. Не би ли било невероятно, ако се събуди без тази своя склонност? Мислех, че искате да го възстановят точно такъв, какъвто е бил, попита Шай. Колкото е възможно по-еднакъв с предишния му аз. Така е така е. Но вие се славите като една от най-великите фалшификаторки в историята и знам от сигурен източник, че сте особено талантлива в отпечатването на собствената си душа. Сигурна съм, че ще можете да възпроизведете душата на скъпия ния Шраван, достоверно, но и с нова готовност да се съобразява с разумни съвети, когато те му бъдат дадени от определени хора. Проклети нощи, каза си Шай, готова си направо да си го кажеш. А, искаш да ти оставя вратичка към душата на императора и дори нямаш благоприличието да се засрамиш от това, може и да успея да го направя, отговори Шай сякаш се замисляше за тази възможност за пръв път. Но би било сложно. Ще се изисква възнаграждение, което да компенсира задоволително положените от мен усилия. Разбира се, че ще има и съответно възнаграждение, рече Фрава, като се обърна към нея. Доколкото разбрах, възнамерявате да напуснете имперската столица, след като бъдете освободена, но защо? Този град може да ви предостави невероятни възможности, особено с един благоразположен владетел на трона говорете направо, ваша милост, каза Шай. Очакваме дълга нощ на учене, докато останалите празнуват. Не съм в настроение за шикалкавене. В града процъфтява тайната търговия с контрабанда, заяви арбитърът. Следи развитието и с любопитство, хоби ми е. И би било, в мой интерес, тази мрежа да бъде управлявана от правилния човек. Ще ви осигуря това, ако изпълните молбата ми. Това бе грешката, която допускаха всеки път, Мислеха си, че знаят какво иска тя. Вярваха, че ще се нахвърли стръвно на тази възможност. Вярваха, че контрабандистите и фалшификаторите са на практика едно и също нещо, защото не се подчиняваха на нечи и чужди закони. Звучи приятно, отговори Шай и я дари с най-искрената усмивка, на която беше способна, онази, в която се долавяше явна нотка на престореност. Фрава пък и се усмихна топло. Ще ви оставя да обмислите идеята. Каза тя, отвори вратата и плесна с ръце, за да даде знак на войниците да влязат пак. Шай се отпусна на стола. Беше ужасена. Не заради самото предложение. Бе очаквала нещо подобно от дни. А защото чак сега бе осъзнала какво означава то. Обещанието да я направи главатарка на мрежата от контрабандисти беше лъжа, естествено. Фрава може и да беше способна на такова нещо, но така или иначе нямаше да го направи до сега не беше твърдо убедена, че арбитърът планира да я е убие след изтичането на стоте дни, но сделката, която й предлагаше сега, беше възможно най-красноречивото доказателство. Но имаше и още нещо. Нещо важно. Тя е наясно, че току-що ме е открехнала за идеята, че императорът може да бъде контролиран. Няма да се довери на фалшификата ми. Ще предположи, че съм оставила вратички и за себе си, Пътища до ума на императора, които предоставят пълния контрол върху него, не на нея, а на мен. И какво означаваше това? Означаваше, че Фрава разполага и с друг фалшификатор. Някой, който вероятно нямаше таланта и смелостта да се опита да фалшифицира нечия чужда душа, но който можеше да провери работата на Шай и да намери вратичките, които е оставила. Някой фалшификатор, на когото има по-голямо доверие. И който ще може да пренапише работата на Шай, така, че накрая рава да контролира императора. Можеше дори да се окаже способен да довърши работата й, ако тя успееше да стигне достатъчно далеч. До сега бе планирала да използва и стоте дни за да организира бягството си, но сега разбираше, че могат да се отърват от нея без предупреждение и по всяко време. И колкото повече приближаваше краят на проекта, толкова по-вероятно ставаше това. Ден 13. Това е ново, каза Галтона, докато разглеждаше прозореца от цветно стъкло. Това беше крайният резултат от един особено удовлетворяващ прилив на вдъхновение от страна на Шай. Опитите й да направи фалшификация, с която да трансформира прозореца в негова подобрена версия, се провалиха многократно. Всеки път си възвръщаше предишния напукан, крив вид след около 5 минути. Но после бе намерила парче цветно стъкло, пъхнато отстрани до рамката тогава осъзна, че прозорецът някога е представлявал витраж, също като много от останалите в двореца. След това го беше щупило нещо, което бе успяло и да изкриви рамката. И за това се бяха появили пролуките, през които проникваха мразовитите повеи на вятъра. И вместо да го поправят, както трябва, му бяха сложили обикновено стъкло и го бяха оставили да се напука още повече. Печатът на шай в долния десен ъгъл го бе възстановил – бе пренаписал историята му така, че един майстор бе открил струшения прозорец и грижливо заменил стъклото и рамката. Печатът хвана веднага. Дори след толкова много години, прозорецът все още възприемаше себе си като нещо красиво. А може би тя просто пак се поддаваше на сантименталността. Казахте, че днес ще доведете някого, на когото да мога да изпробвам печатите, напомни Шай и издуха пръха от края на печата на душата, който току-що беше издялкала бе издълбала на бързо поредица символи на гърба му. Страната, противоположна на сложно гравираното клише. Окончаващият символ се слагаше последен на всеки печат на душата и означаваше, че по него няма да се гравира нищо повече. Шай от край време го оформяше като очертанията на Майпон, родната и страна. След като приключи с последните знаци, Шай поднесе печата над пламъка на една свещ. Това бе едно от свойствата на камъка на душата – от огъня се втвърдяваше така, че не можеше повече да се дълбае. Но нямаше нужда да предприема тази стъпка. Окончаващите символи на върха бяха единственото, което бе наистина необходимо, а и всъщност можеше да издълбае печата от каквото и да било, стига да го направи достатъчно прецизно. И все пак, камъкът на душата се ценеше високо именно поради възможността да бъде втвърден по този начин, след като целият печат почерня на пламъка първо едната, после другата страна. Тя го поднесе към устните си и духна силно. Дъхът ти отнесе увъглените люспици по повърхността и разкри красивият камък, нашарен в червено и черно. Да, съгласи се Галтона. Някой върху когото да се упражняваш. Доведох ти го, както обещах. Галтона прекоси тясната стая и отиде до вратата, пред която зло на пост. Шай се облегна на стола, който беше превърнала в доста по удобно от преди фалшификация, преди няколко дни, и зачака. Беше се обзаложила на нещо със себе си. Дали предоставеният за опити човек щеше да бъде един от стражниците на императора? Или щяха да доведат някой от нисшите чиновници? Може би придворният писър на Ашраван. Кого щяха да принудят арбитрите да понесе богохулствените занимания на Шай в името, както твърдяха на общото благо? Галтона седна на стола до вратата. Е, попита пак Шай. Той разпери ръце на страни. Можеш да започваш. Шай пусна крака на пода и се изправи. Вие ли? Да. Вие сте един от арбитрите. Един от най-влиятелните хора в империята. А, отвърна той. Не бях обърнал внимание на този факт. Аз отговарям на изискванията ви. От мъжки пол съм, роден съм в същия град като Ашраван и го познавах много добре. Но, поколеба се шай. Галтона се приведе напред и хвана ръце. Разисквахме въпроса в продължение на седмици. Бяха предложени и други възможности, но в крайна сметка решихме, че не можем с чиста съвест да накараме някой от хората ни да се подложи на това извращение. Единственият възможен изход беше да го понесе някой от нас самите. Шай се отърси от първоначалния шок. Но Фрава би дала такава заповед без никакъв проблем. Помисли си както и останалите. Трябва упорито да си настоявал за това галтона, другите арбитри го смятаха за съперник. Вероятно с удоволствие бяха приели тъкмо той да се превърне в опитен заек за предполагаемо отвратителното, мерско изкуство на Шай. Онова, което се готвеше да направи, беше напълно безопасно, но тя никога не би успяла да убеди някой височайш в това. И все пак се улови, че и си иска да предразположи и успокои галтона, когато придърпа стола си до неговия и отвори малката котия с печати, които бе създала през последните три седмици. Тези печати няма да хванат, каза тя, като вдигна единия. Това е израз, който фалшификаторите използват за печатите, които променят предмета по прекалено неестествен начин, че да подействат за дълго. Съмнявам се някой от тези да се задържи повече от минута. И това, ако приемем, че съм ги изработила правилно. Галтона се поколеба за миг, след което кимна. Човешката душа е различна от тази на един предмет, продължи Шай. Хората непрекъснато растат и се променят, в движение са. Това е причината печатите на душата, които се използват върху хора, да се износват по начин, който не се случва с предметите. Дори в най-добрите случаи, ефектът им преминава след един ден. Белезите на същността ми са добър пример. Избледняват и изчезват след около 26 часа. Тогава императорът ако си свърша работата добре, обясни Шай. Ще се налага да му се слага нов печат всяка сутрин, точно както кръвно отпечатващият подновява този на вратата ми. Но аз ще внедря в печата способността да помни, да учи и да израства, така че императорът няма да се връща към същото състояние всеки ден, а ще надгражда върху основата, която ще му предоставя. Но също както човешкото тяло се изтощава и има нужда от сън, Печатът на духа също трябва да бъде освежаван. За щастие, това може да направи всеки. Самият шраван също би трябвало да няма проблем с това. Стига печатът да бъде правилно изработен поначало. Тя подаде на Галтона печата, който държеше, за да му даде да го разгледа по-отблизо. Всеки от печатите, които ще използвам конкретно днес, продължи тя, ще промени нещо дребно в миналото или в родените черти на характера ти. Но тъй като не си я шраван, Промените няма да хванат. Понеже двамата с императора споделяте много обща история, обаче действието ще продължи поне за известно време. Стига да съм ги изработила както трябва. Искате да кажете, че това съдържа в себе си модела на душата на императора? Попита Галтона, докато изучаваше печата. Не, само фалшификация на малка част от него. Не съм сигурна дори дали изобщо ще проработят. Доколкото знам, никой до сега не се е опитвал да направи нещо точно такова. Но съм чувала разкази за хора, които са фалшифицирали нечия чужда душа от корисни подбуди. Ще използвам онова, което знам за тях, за да постигна целта ни. Ако съдя по него, печатите, които подействат поне за минута върху теб, би трябвало да издържат доста по-дълго върху императора, защото са пригодени към неговото лично минало. Малко парче от неговата душа, каза Галтона. И върна печата. И така, опитите. Няма да използвате печатите, които изпробвате сега, за окончателната ни цел. Не, но ще обърна внимание на онези части, които работят и ще ги включа в една по-голяма фалшификация. Мисли за тези печати, като за отделните букви в дълъг текст. След като приключа работата си, ще мога да ги навържа един след друг, така че да разказват определена история. Историята на миналото и характера на един човек. За съжаление, дори фалшификацията да хване, ще се забелязват дребни разлики. Предлагам ви да започнете да разпространявате слухове, че императорът е бил ранен. Не е тежко, в никакъв случай, но загътнете, че е отнесъл сериозен удар по главата. Това би обяснило несъответствията. Вече броди мълва за смъртта му, каза Галтона. Разпространява я фракцията на славата. Е, вие пък дайте на хората да разберат, че само е бил ранен. Но, Шай вдигна печата. Дори да постигна невъзможното, което, държа да отбележа, ми се е отдавало само в редки случаи. Фалшификацията няма да съдържа всичките му спомени. В нея мога да вградя само онова, което съм чела или за което съм могла да се досетя от предоставената информация. В миналото на Ашраван има много лични разговори, които фалшификацията няма да си спомня. Мога да го надаря с умението да се преструва много правдоподобно. Това доста ми се удава. Но това ще му помогне само до известна степен. В края на краищата някой ще забележи, че в паметта на императора има големи дубки. Разпространете слуховете, галтона. Ще ви потрябват. Той кимна и запретна ръкава си и поднесе голата си ръка към нея, за да може да сложи печата. Тя го вдигна и галтона въздъхна, след което стисна очи и кимна още веднъж. Тя притисна печата към кожата му както винаги, когато поставяше печат върху плът, тя почувства как сякаш натиска нещо твърдо, като че ли ръката му се беше превърнала в камък. Печатът потъна леко надолу. Това усещане винаги леко я смущаваше. Завъртя печата, а после го отдръпна и разкри кръглия червен знак на ръката на галтона. След това извади джобен часовник и започна да следи стрелката за секундите. Над печата се виеха тънки, бледи струйки дим. Това се случваше само когато обектът беше живо същество. Душата се бореше да не бъде пренаписана. Но червеният кръг не изчезна веднага. Шай, която бе затеила дъх, издиша успокоено. Това беше добър знак. Питаше се, ако опита нещо подобно върху императора, дали душата му би се възпротивила на чуждото вмешателство, или пък би приела печата, за да възстанови онова, което й е било отнето както и прозорецът бе желал да му се възвърне предишната красота. Не можеше да си отговори на въпроса. Галтона отвори очи. Дали подейства? Хвана. За сега, отговори Шай. Не се чувствам различно. Това е идеята. Ако императорът усети ефекта на печата, ще разбере, че нещо не е наред. А сега ми отговори, без да се замисляш по инстинкт. Кой е любимият ти цвят? Зелено, отвърна той моментално. Защо? Защото. Той спря колебливо и наклони глава. Защото просто е така. А брат ти, почти не си го спомням, свираме не галтона. Умря, когато бях много малък. И добре е направил, каза шай. От него щеше да излезе ужасен император, ако го бяха избрали да, галтона се изправи на крака. Не смей да говориш така за него. Ще наредя да те. Той се сепна посред изречението и погледна към Зу, който се пресегна за меча си разтревожено. Ще, братко, печатът изчезна. Минута и пет секунди, обяви Шай. Добре изглежда. Галтона вдигна ръка към главата си. Спомням си, че съм имал брат. Но аз нямам. Никога не съм имал. Мога да си спомня колко му се възхищавах. Спомням си и колко ме боля, когато умря. Такава болка, това ще отшуми, обясни Шай. Образите ще изчезнат като някой лош сън. След около час едва ще можете да си спомните какво ви е разстроило така. Тя си записа нещо и продължи. Мисля, че реагирахте прекалено остро, когато обидих паметта на брат ви. Ашраван го е боготворил, но е крил чувствата си от околните заради вината, която е изпитвал. Боял се е, че от брат му може би е щял да излезе по-добър император от него. Какво? Сигурна ли сте? За това ли? Попита Шай. Да. Ще трябва да преработя печата леко, но смятам, че е общо взето както трябва. Галтона се отпусна отново на стола и впери в нея древните си очи. Погледът му сякаш се опитваше да я прониже, да достигне до дълбините на душата й. Добре познавате човешкия характер. Това е една от първите стъпки в обучението ни, отвърна Шай. Преди изобщо да ни позволят да докоснем камък на душата. Какъв потенциал? Прошепна арбитърът. Шай потисна импулсивното си раздразнение. Как смееше да я гледа така? Сякаш си е пропиляла живота. Обичаше фалшифицирането. Тръпката да живее, като разчита само на собствените си умения и пърга в ум. Тя просто беше такава, нали? Замисли се за едно определено отражение на същността, заключено при останалите. То беше единственото отражение, което не беше използвала никога но в същото време беше най-ценното от петте. Нека опитаме още един, заяви тя, без да обръща внимание на погледа на Галтона. Не можеше да си позволи да се обижда. Леля Сол обичаше да повтаря, че гордостта ще бъде най-голямата опасност в живота на Шай. Добре, съгласи се Галтона, но не мога да разбера едно. Доколкото разбрах от малкото, което ми разказа за действието им, не мога да проумея, защо тези печати изобщо действат върху мен, колкото и за кратко да е. Не е ли необходимо да познавате отлично историята на даден човек, за да може печатът да проработи върху него? За да може да хване? Да, отговори Шай. Както казах, всичко опира до правдоподобността, но това е напълно неправдоподобно. Аз нямам братя. А, разбирам. Да видим дали ще мога да го обясня разбираемо. Започна тя като се облегна на стола си. Аз пренаписвам душата ти така, че да отговаря на тази на императора, точно както пренаписах историята на прозореца, така че да включва новото цветно стъкло. И в двата случая се получава благодарение на факта, че е нещо познато. Рамката на прозореца знае как трябва да изглежда един витраж. Някога е имало такъв в нея. Въпреки, че новият прозорец не е същият като онзи, който някога е бил в нея, печатът хвана, защото отговаря на идеята за витраж. Вие сте прекарал дълго време в близост до императора. Душата му е позната на вашата душа, също както на рамката на прозореца и е познато от цветното стъкло. Затова трябва да изпробвам печатите на някой като вас, а не върху самата себе си. Да сложа печата върху вас е като, като да вложа в душата ви частица от нещо, което тя вече знае. Получава се само ако тази частица е много дребна, но стига да е такава и стига душата ви да я счита за позната част от Ашраван, както вече обясних печатът ще подейства, макар и за кратко, преди да бъде отхвърлен. Галтона и е изгледа изумено. Звучи ви като куп суеверни измишлетини, предполагам. Наистина е много, загадъчно, отговори арбитърът и вдигна ръце. Една рамка на прозорец да е запозната с идеята за витраж, една душа да приема идеята за друга, тези неща съществуват отвъд нас. Рече Шай и приготви следващия печат. Мислим за прозорците, знаем какво представляват. Представите ни за това какво е и какво не е един прозорец, придобиват ново значение в сферата на духа. До някъде може да се каже, че им вдъхваме живот. Свободни сте както да вярвате на обяснението, така и да не вярвате. Мисля, че така или иначе няма значение. Важното е, че мога да изпробвам тези печати върху вас. И ако хванат поне за минута, това е много добър. Знак, че съм на правилен път. Най-добре би било да изпитам действието им върху самия император. Но в това състояние той не би могъл да отговори на въпросите ми. Няма да е необходимо само да ги накарам да хванат, ще трябва и да ги напасна така, че да работят заедно. И за това ще ми е нужно да ми обяснявате какво чувствате. Така ще мога да ги поправям, докато не ги нагодя съвсем. А сега моля за дясната ви ръка, ако обичате. Добре. Съгласи се Галтона и се овладя. Шай притисна нов печат към дясната му ръка. Заключи го с полузавъртане, но веднага щом го отдръпна, знакът изчезна сред облаче червен дим. По дяволите! Какво стана? Попита Галтона и протегна пръсти към кожата си. По пръстите му се размаза обикновено мастило. Печатът бе изчезнал толкова бързо, че то дори не бе попило. Този път, какво направихте? Явно нищо, каза Шай. Докато внимателно разглеждаше клишето на печата в търсене на слабото му място, не намери такова. Този не съм го направила както трябва. Много е силен. Какво съдържа? Причината Ашраван да се съгласи да стане император, обясни Шай. Проклети нощи. Сигурна бях, че този ще стане. Тя поклати глава и остави печата в страни изглежда Ашраван, не се беше предложил като кандидат за престола поради дълбоко вкорененото желание да се докаже пред семейството си и да избяга от далечната, но дълга сянка на брат си. Аз мога да ви кажа защо го е направил фалшификаторке, рече Галтона. Тя го измери с поглед. Именно този мъж е окоръжавал Ашраван да се възкачи на имперския трон, каза си тя. И в крайна сметка Ашраван го бе намразил заради това. Или поне така мисля. Добре тогава, отговори. Защо? Защото искаше да промени нещата, обясни арбитърът. В империята. Не споменава такова нещо в дневника си. А Шраван беше скромен човек. Шай вдигна вежда. Това твърдение не отговаряше на сведенията, които бе получила. О, той наистина имаше нездържан нрав, продължи голтона. А и когато навлезеше в някой спор, стисваше зъби и отказваше да отстъпи от мнението си но като човек, като характер, дълбоко в себе си, той беше смирен и скромен човек. Трябва да проумеете това. Разбирам, отвърна Шай. И пред него си го правил, нали? Запита се тя. Това разочаровано изражение. Скритият намек, че от нас се очаква да бъдем по-добри хора, отколкото сме сега, тя не беше единствената, която бе почувствала как арбитърът я гледа като разочарован дядо внучката си. Това я изкушаваше да го отпише и да не обръща повече внимание на думите му. Само, че той се беше предложил като доброволец за опитите й. Смяташе изкуството и за ужасяващо, затова бе настоял да го понесе лично, вместо да изпрати друг. Ти наистина говориш искрено, нали, старче? Помисли си Шай, докато Галтона седеше на стола си с отсъстващо изражение и размишляваше за императора. Откри, че изпитва недоволство. В нейния занаят Имаше мнозина, които се присмиваха на честните хора и ги смятаха за лесна жертва. Това обаче беше погрешно схващане. Честността не водеше задължително до наивност. Един нечестен глупак и един честен глупак можеха да бъдат измамени с еднаква лекота, просто по различни начини. Един честен и умен човек обаче винаги и винаги беше по-труден за измамване от някой, който бе едновременно нечестен и умен. Искреността. Тя бе толкова трудна за имитиране. Това именно бе основното й определение. Какви мисли криете зад този поглед? Попита я той и се приведе напред. Мислех си, че вероятно сте се отнасяли към императора по същия начин, както към мен. Досаждали сте му с непрекъснатото си опяване за всичко онова, което е трябвало да постигне. Галтона и сумтя. Сигурно именно това съм правил. Това обаче не прави думите ми неверни. Той можеше. Можеше да се превърне в повече, отколкото беше. Също както вие сте могла да бъдете великолепна художничка. Аз вече съм такава. Истинска художничка. Аз вече съм такава. Галтона поклати глава. Картината на Фрава, пропуснахме да забележим нещо в нея, нали? Тя нареди да проучат фалшификацията обстойно и специалистите ни откриха няколко дребни грешки. Аз не успях да ги видя преди да ми ги покажат отблизо, но наистина бяха там и когато помислих малко повече върху това, започнаха да ми се струват странни. Линиите на четката са безупречни, дори майсторски. Стилът си отговаря напълно с оригинала. Ако сте успяла да постигнете това, защо бихте направили грешка като да нарисувате луната прекалено ниско? Разликата е много дребна, но ми се струва, че човек с такива способности не би я допуснал, не и неволно. Шай се обърна да вземе нов печат. Картината, която смятат за оригинала, продължи арбитърът. Онази, която виси в кабинета на Фрава в момента. Тя също е фалшива, нали? Да, призна Шай с въздишка. Размених ги няколко дни, преди да се опитам да открадна скиптера. Проучвах охранителните мерки и стражниците, които пазеха в двореца. Промъкнах се в галерията, влязох в кабинета на Фрава и подмених картините за проба. Затова онази, която смятат за фалшива, всъщност е оригиналът. Довърши Галтона с усмивка. Нарисували сте грешките върху истинската картина, за да си помислят, че е копие. Всъщност, не, поправи го шай. Макар, че съм използвала този номер в други случаи. И двете картини са фалшиви. Просто едната е явен фалшификат, оставен така, че да бъде открит в случай, че нещо се обърка. Значи, оригиналът все още остава скрит някъде. Заключи Галтона с глас, в който се долавяше любопитство проникнала сте в двореца, за да проучите положението с охраната, след което сте заменили оригиналната картина с имитация. После сте оставили втора, малко по-лоша имитация в стаята си, за да ни подведете по фалшива следа. Знаели ли сте, че ако ви бяха хванали, докато бяхте в двореца, или ако по някаква причина ви предадеше някой от самишлениците ви, щяхме да претърсим странно приемницата, да открием некачествения фалшификат – и да решим, че още не сте успели да размените картините. Специалистите ни са щели да приемат, че качественият фалшификат е истинската картина и така никой не би продължил да търси оригинала. Горе-долу това беше. Много умно измислено, отбеляза Галтона. Ако ви бяха заловили, докато се опитвате да откраднете скиптъра, бихте могли да признаете, че целта ви е била картината. Обискът на стаята ви би го доказал, когато открием скритото копие, и бихте била подведена под отговорност за опит за обир на частно лице, в случая – фрава, което е много по-леко престъпление от опит за кражба на имперска реликва. Щяха да ви осъдят на 10 години каторжен труд, вместо на смърт. За съжаление, рече Шай, бях предадена в неподходящ момент. Шутът нагласи нещата така, че да ме хванат, след като изляза от галерията с скиптера, Ами, оригиналната картина, къде сте я скрила, той се поколеба, след което продължи. Още е в двореца, нали? Може и така да се каже. Арбитърът я погледна, все още усмихнат. Изгорих я, допълни Шай. Усмивката моментално изчезна. Лъжете. Не и този път, старче, увери го Шай. Картината не си струваше риска да се опитвам да я изнеса от галерията. Направих размяната само като проверка на охранителните мерки. Вкарах имитацията лесно. Никой не претърсва посетителите на влизане, само на излизане. Истинската ми цел бе скиптърът. Да открадна картината беше от второстепенна важност. След като ги размених, хвърлих истинската в една от камините в главната сграда на галерията. Но това е ужасно, възкликна Галтона. Тази картина беше оригинал на Шожен, най-великият му шедевър. Сега той е сляп и вече не може да рисува. Разбирате ли изобщо колко ценна? Той заекна, а после добави: Не разбирам. Защо? Защо бихте направили такова нещо? Няма значение. Никой няма да разбере какво е станало. Ще продължат да се любуват на фалшификата и ще бъдат доволни, така че не съм навредила на никого. Картината беше безценно произведение на изкуството. Впери той в нея гневен поглед. Вие сте я разменили с друга, само заради собствената си гордост. Няма ли сте намерение да продадете оригинала? Просто сте искали в галерията да бъде изложено вашето копие. Унищожили сте нещо прекрасно, за да въздигнете себе си. Шай свира мене. Той не разбираше случилото се напълно, но фактите бяха такива. Наистина бе изгорила картината. Имаше причини да го стори. Приключихме за днес. Обяви арбитърът, все още зачервен от ярост. Докато се изправяше на крака, Махна с ръка към нея презрително и завърши. А пък аз бях започнал да си мисля. Ха, и излезе с тежки стъпки от стаята. Ден 42. Всеки човек бе загадка. Така и го беше обяснил Тао, първият и учител по фалшификация. Фалшификаторите не бяха прости мошеници или престъпници. Фалшификаторите бяха художници, които рисуваха с човешките възприятия. Всяко мърляво хлапе, хваната от улицата, можеше да измами някого. Фалшификаторите се стремяха към далеч по-големи висини. Обикновените измамници постигаха целта си, като замажат очите на жертвата си и избягат, преди да е осъзнала какво се е случило. Фалшификаторите обаче трябваше да създадат нещо толкова съвършено, толкова красиво, толкова истинско, че околните изобщо да не го поставят под съмнение. Уважавай хората, които лъжеш, учеше я Тао. Ако крадеш от тях достатъчно дълго, ще започнеш да ги разбираш. Докато работеше, Шай бавно създаваше книга – Истинската история на император Ашраван. Тя щеше да бъде по-вярна от историята, която писарите му бяха съчинили, за да го възвеличаят, по-вярна дори от онази, написана от собствената му ръка. Шай бавно разкриваше загадката, като си проправяше път през джунглата на ума на Ашраван. Той наистина бе идеалист – както Галтона твърдеше. Вече го беше забелязала във внимателните, леко тревожни записки от първите му дни на трона и по начина по който се бе отнасял към прислугата си. Империята не беше нещо ужасно. Не беше и нещо прекрасно. Империята просто беше. Народът понасеше безропотно господството му, защото дребните му прояви на тирания не ги смущаваха. Корупцията беше неизбежна. Човек трябваше да се примири да живее с нея. Другият избор беше да приемеш хаоса на непознатото. Височайшите се ползваха със силно привилегировано положение. Назначението им на правителствена служба, най-доходоносната и престижна от всички професии, зависеше повече от подкупи и връзки, отколкото от способностите и пригодността им. В добавка към това, някой от онези, чийто принос бе най-полезен за империята, търговците и трудоваците, непрекъснато се ограбваха от стотици ръце, които бъркаха в джоба им. Всеки знаеше тези неща. А Шраван бе искал да ги промени. В началото. А после. Е, не можеше да се определи някое конкретно а после. Поетите биха посочили някои от недостатъците в нрава на императора като обяснение за провала му, но хората никога нямат само по един недостатък, също както нямат и само по една страст. Ако Шай основеше фалшификацията си върху една единствена черта от характера, щеше да създаде не човек, а посмешище. Но, това ли беше най-доброто, на което можеше да се надява? Може би трябваше да се опита да му придаде автентичност в определени условия. Император, който се държи както трябва, докато е в съдебната зала. Но не може да заблуди онези, които са най-близо до него. Това можеше да се окаже достатъчно, като декорите на някоя сцена, които изпълняват ролята си. Докато пиесата тече, но не биха преминали добре един по-близък оглед. Това беше постижима цел. Може би трябваше да отиде при арбитрите, да им обясни какво е възможно и да им осигури един по император – марионетка, която да могат да използват по време на официалното изпълнение на длъжностите му, след което да отстранят бързо от погледа на околните под предлог, че пак не се чувства особено добре. Можеше да го направи. Усети, че не иска това не би било предизвикателство. Това би било измама, достойна за някой уличен мошеник, който цели само бърза печалба. Фалшификаторите обаче създаваха трайни неща. Дълбоко в себе си чувстваше въодушевление при мисълта за задачата си. Улови се, че иска да върне Ашраван към живота. Или поне искаше да опита. Шай се отпусна на Нара, който вече бе фалшифицирала и превърнала в доста по-удобно легло, с завеси и мека завивка. Държеше завесите вдигнати. Стражниците, които бяха на смяна тази вечер, играеха на карти на масата й. Защо те вълнува дали Ашравън ще оживее отново? Запита се шай. Арбитрите ще те убият, преди изобщо да видиш дали ще има някаква полза от усилията ти. Единствената ти цел трябва да е бягството. И все пак, не друг, а императорът. Бе избрала да открадне лунния скиптър, защото той бе най-известната реликва в цялата империя. Искала беше нейно произведение да бъде изложено в пишната имперска галерия. Задачата, върху която работеше сега, обаче, това беше нещо далеч по-велико. Кой друг фалшификатор можеше да се похвали с такова дело? Негова фалшификация да седи на трона на Розата? Не, каза си тя по-твърдо. Не се мами. Гордостта ти, Шай. Не се остави на гордостта ти да те води отвори книгата на последните и страници, където бе записала плановете си за бягство с таен шифър, който на пръв поглед представляваше просто списък с термини и имена на хора. Онзи ден кръвно отпечатващият бе дотичал до вратата на стаята и сякаш се страхуваше, че ще закъснее да опресни печата си. Дрехите му миришеха на силен алкохол. Наслаждаваше се на гостоприемството на двореца. Ако можеше да го накара да подрани, някоя сутрин – след което да се увери, че ще се напие повече от обикновено вечерта след това. Планините на изличителите граничаха с Джамар, където се намираха блатата на кръвно отпечатващите. Омразата, която изпитваха помежду си, бе силна и дълбока. Може би по-дълбока от чувството на преданост към империята. Някои от изличителите изглеждаха особено отвратени от кръвно Шай бе започнала да се сприятелява с тях. По някоя шега от време на време споменавания на случайни прилики между нейното семейство и происход и техните. Изличителите не биваше да разговарят с нея, но вече бяха изминали седмици, а тя не правеше друго, освен да се взира в страниците на книгите и да си говори с старите арбитри. Стражниците скучаеха, а скуката правеше хората лесни за манипулиране. Бяха и предоставили повече от достатъчно камък на душата, и тя щеше да се възползва от него понякога обаче по-простите методи даваха по-добри резултати. Хората винаги очакваха от фалшификаторите да използват печати за всичко. Височайшите разказваха истории за тъмни магии и за фалшификатори, които поставили печати на стъпалата на хората, докато спели и променили характерите им. Нахлували в ума им, изнасилвали душите им. Истината беше, че печатите на душата често бяха последна мярка за един фалшификатор прекалено лесно беше да бъдат открити. Не, че не бих дала дясната си ръка, за да получа белезите на същността си сега. Почти се изкушаваше да издялка ново отражение и да го използва, за да избяга. Но те щяха да очакват това и на нея щеше да й бъде много трудно да изпълни множеството опити, необходими, за да получи работещо отражение. Ако го изпробваше върху ръката си, стражниците щяха да доложат за това, а върху галтона никога нямаше да се получи а да използва отражение на същността, чието действие още не е изпитала. Това можеше да завърши много-много зле. Не, плановете и за бягство включваха печати на душата, но в основата им лежаха доста по-обикновени хитрости. Ден. 51. Когато Фрава отново дойде да я посети, Шай вече бе подготвена. Жената спря на прага на вратата, а стражниците се измъкнаха от помещението без протести, когато капитан Зо влезе на тяхно място. Доста си се потрудила, отбеляза в Фалшификаторката вдигна глава от записките си. Арбитърът нямаше предвид на на работата й, а стаята. Последното подобрение, което бе въвела, беше на пода. Не беше особено трудно. Информацията за скалните блокове, от които бе построен двореца, каменоломната, датите, каменоделците и зидарите, беше грижливо вписана в историческите записи. Харесва ли ви? Попита Шай. Мраморът си отива много с огнището, по мое мнение. Фрава се обърна и примигна. Огнище? Къде сте? Да не би стаята да е по-голяма от преди. Съседното складово помещение не се използваше за нищо. Промърмори Шай и се върна към книгата, отворена пред нея. А и стената, която ги разделяше, е била построена наскоро, едва преди няколко години. Пренаписах строежа и така, че тази стая да е била направена по-широка и с огнище. Фрава изглеждаше зашеметена. Не бих си и помислила. Но после се вгледа отново в шай и си възвърна обичайното строго изражение. Трудно ми е да повярвам, че приемате задачата си сериозно, фалшификаторке. Наредихме ви да спасите императора, а не да правите генерален ремонт на двореца. Гравирането на камък на душата ме успокоява, обясни Шай както и работното пространство, което не ми напомня на килер. Ще получите душата на императора си на време, Фрава. Арбитърът прекоси стаята със сърдити, бързи стъпки и заразглежда бюрото. Значи вече сте започнали да работите върху камъка на душата за императора. Започвала съм много пъти, отвърна Шай. Процесът е сложен. Вече съм изпробвала над 100 печата върху галтона. Арбитър галтона. Върху стареца. Всеки печат Представлява само малко парченце от пъзела. След като нагодя всичките така че да работят заедно, ще ги направя наново с по-дребни, деликатни гравюри. Това ще ми позволи да съчетая около дозина печата от онези, с които проведох опитите в един окончателен печат. Но вие казахте, че сте изпробвала над 100. Намръщи се в рава. Нали ще използвате само 12 на края? Шай се разсмя. 12. За да фалшифицирам цяла една душа. Не мисля. Окончателният печат, онзи, който ще трябва да освежавате всяка сутрин върху императора, ще бъде като оста, около която са построени, или ключа на някоя арка. Той ще бъде единственият, който трябва да бъде поставен върху кожата му, но ще бъде свързан с мрежа от стотици други. В архитектурата този термин се използва за камъка, поставен на самия връх на някоя арка, свод или куполовиден таван. Бележка на преводача. Шай се протегна на страни и взете втера с записките си. В него бяха и черновите на скиците, които изобразяваха окончателните печати. Ще щамповам тези рисунки върху метална плочка, след което ще я свържа с печата, който ще поставяте върху ашраван всеки ден. А той ще трябва да държи плочата, близо до себе си през цялото време. Ще трябва да носи метална плочка със себе си, обобщи в рава сухо, а също така и да му се поставя печат всеки ден това доста ще го затрудни да води нормален живот, не смятате ли? Подозирам, че длъжността на император сама по себе си би затруднила всеки го да води нормален живот. Ще се справите. Обикновено плочката се изработват така, че да прилича на украшение. Голям медальон, може би, или на раменник с квадратни страни. Ако разгледате собствените ми белези на същността, ще забележите, че са изработени по същия начин и че котията съдържа по една плочка за всеки. Шай млъкна за момент, после продължи. Въпреки това, трябва да отбележа, че никога не съм правила нещо точно такова преди. Никой не е, има вероятност, немалка бих казала, умът на императора постепенно да попие информацията от печата. Като, като ако очертавате една и съща форма върху най-горния лист от някоя купчина хартия всеки ден в продължение на година, накрая образът ще се е вдълбал на всеки лист под него може би след няколко години на ежедневно отпечатване, няма да се нуждае повече от него. И все пак считам всичко това за прекалено. А по-лошо ли е от това да умре? Фрава положи ръка на тефтера с записките и полуготовите скици на Шай. След това го взе. Ще накарам писарите ни да направят копие. Шай се изправи на крака. Трябва ми тук. Сигурна съм в това, отвърна Фрава. Именно за това възнамерявам да си набавя копие, за всеки случай това ще отнеме прекалено много време. Ще ви го върна до един ден, увери я Фрава ведро и се отдалечи от нея. Шай се пресегна да я спре, но капитан Зо пристъпи помежду им с меч, вече наполовина изваден от ножницата. Фрава се обърна към него. Спокойно, капитане, намесата ви няма да бъде необходима. Фалшификаторката просто държи да защити досегашната си работа. Това е хубаво. Означава, че явно я е взела при сърце. Шай и Зув периха поглед един в друг. Иска да ме види мъртва. Помисли си Шай. Много силно го иска, вече го бе разбрала. Негов дълг бе да охранява двореца, същият, в който тя бе проникнала с взлом и от който бе откраднала ценната картина. Зу не беше онзи, който я е плени. Заслугата бе на императорския шут, който я е бе предал. Зу се чувстваше неуверен поради провала си и искаше да си отмъсти, като се отърве от нея веднъж завинаги. Накрая Шай отклони погледа си. Въпреки, че това я е дразнеше, нямаше друг избор, освен да приеме, че в момента нейната страна е слабата. Внимавайте, предупреди тя Фрава. Не позволявайте да се изгуби дори една страница. Ще го пазя така сякаш. Сякаш животът на императора зависи от него, рече Фрава, и дари Шай с една от рядко срещаните си усмивки, явно намираше шегата си за забавна. Обмислихте ли въпроса, който разисквахме предишния път? Да. И. Да. Усмивката на арбитъра стана още по-топла. Скоро ще говорим пак. Тя излезе с тефтера, плод на близо два месеца усилена работа. Шай знаеше точно какво е намислила. Нямаше намерение да му направи копие. Щеше да го покаже на другия фалшификатор, за да провери дали Шай е напреднала достатъчно, че той да може да довърши работата. И ако той решеше, че случаят наистина е такъв, тя щеше да бъде екзекутирана тихо мълком, преди някой от останалите арбитри да има възможността да се намеси. Вероятно, щеше да го направи лично зо, и всичко можеше да свърши до там.